Глава 20. Серай сложи капачката на бутилката си на мястото и пое дълбоко дъх, опитвайки се да убеди себе си, отново, че притежава силата за тази задача. Краката й тежаха, сякаш бяха изделани от мрамор или орейхалк 12 от умствено затормозен скулптор, и всяка нейна стъпка беше по-трудна от предишната. Периодично прекъсващата и като цяло повредена връзка с императора изпиваше всяка частица от енергията й, както физически, така и психически, и тя се ужасяваше от мисълта какво причиняват тези смущения на четирите девици, оставени в стазовите си камери в Атлантида. Делия вече я нямаше. Оставаха Хелена, Мерлина, Бренда Цея и Гуен. Връзката на Серай с тях беше слаба и ставаше все по-слаба с всеки изминал момент, така че тя не беше напълно сигурна дали всичките бяха още живи. Надяваше се отговорът да е да. Ако животите им можеха да бъдат поддържани от чистата сила на нейната воля, то те със сигурност бяха живи. Какво има? Попита Даниел, спускайки се безшумно до нея след краткия си разузнавателен полет. Не знам дали някога ще видя това и няма да се почувствам удивена, отвърна тя. Фактът, че можеш да летиш. Чудя се колко прекрасно трябва да е чувството. Ти можеш да летиш като мъгла, нали? Или това го могат само войните? Виждал съм Вен и останалите да го правят. Доста забележително е. Тя наклони глава, замисляйки се. Мисля, че може би все още съм в състояние да го правя. Достатъчно простичко е. Част от магията, която морският бог дарява на децата си. Не съм сигурна дали мога да го направя сега, тъй като съм ужасно уморена. И проблемът. Тя не довърши. Не искаше той да усети колко ужасно слаба и страхлива беше, изправена пред нещо толкова незначително като страха от високо. Животи зависеха от нея. Той кимна, сякаш можеше да прочете мислите й. Акрофобията 13 все още е в сила. Освен това връзката ти с императора няма да работи, когато си в мъглива форма. Тя му се усмихна, давайки си сметка, че той й предлагаше изискано извинение. Благодарна беше за добрината му, но не желаеше да си спести истината. Боя се, и двамата го знаем, но мисля, че това няма да има значение. Много близо сме до императора сега. Просто трябва да продължим малко по. Най-ужасната болка до сега я удари с мощта на цунами. Вещицата използваше императора и този път тя смесваше силата на скъпоценния камък с нещо друго, природна магия, от земята около тях. О, богове! Боли, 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 боли. Тя стисна челюсти да задържи писъка си, но ужасен звук, някакво болезнено стенание, се изплъзна от гърлото и Даниел я хвана за ръката. Камъкът. Да, той. Тя не можа да завърши изречението си. Не можеше да си поеме дъх. Краката й не можеха да я държат изправена. Силата на императора минаваше през нея, тегляйки собствената й магия, източвайки силата й, като потоп. Тя можеше да види лицето на вещицата, и жената бе ужасена от нещо, от някого, но бе принудена да канализира мощта на императора. За момент на Серай и се стори, че е установила връзка с вещицата, ала тогава силата избухна отново, а тя изпищя и се срина в ръцете на Даниел. Императорът отнемаше и отнемаше безмилостно, източвайки всичко, което тя имаше, докато накрая Серай разбра, че това бе краят, че щеше със сигурност да умре от това, но не притежаваше дори силата да каже на Даниел, че го обича, че винаги го е обичала, че винаги ще го обича. И тогава светът избухна в блещукащ водопад от пурпурна светлина. Даниел вдигна с ръце отпуснатата форма на Серай и се заслуша в звука на дишането й, но не чу нищо, освен тишина. Нямаше дихание. Нямаше пулс. Нищо друго, освен звукът на безмилостната окончателност, на смъртта, на краят на всичко. Той изрева болката си в самотен крясък към небето, несвързан от мъка и гняв, но после здравият му разум се завърна за достатъчно дълго, че той да си даде сметка, че може би все пак не беше твърде късно. Можеше да оправи това. Тя щеше да го намрази заради кръвното обвързване по-късно, но поне щеше да е жива, за да го направи. Той захапа жестоко китката си и после я задържа над устните й, триейки капещата си кръв в устата й. Първоначално тя остана неотзивчива, но той потри нежно гърлото й, за да предизвика рефлекс за преглъщане и след момент, достатъчно дълъг, за да му коства здравия разум, тя помръдна леко глава и после преглътна конвулсивно.
Веднага започна да кашля и да се дави, все едно вкусът на кръвта му бе толкова ужасен, че тя трябваше да го пропъди от устата си, но той я принуди да поеме повече, достатъчно, за да бъде сигурен, че тя ще се пробуди и ще бъде възстановена. Достатъчно, за да я обвърже с него. Достатъчно, за да спаси живота й. А ако после го мразеше за това? Е, това беше твърде малка цена, която той с удоволствие би платил, стига да знаеше, че тя е жива. Тя отблъсна ръката му и той най-сетне отдръпна китката си от устните й, сега почервенели от кръвта му. Той облиза раната си, за да я излекува с антикоагулантите, които се съдържаха в слюнката му, а после се пресегна за бутилката с вода, която тя бе изпуснала по-рано. Пини малко от това. Тя се взря в него, не разбиращо, така че той махна капачката на бутилката и я приближи до устните й. Тази течност тя започна да пие без колебание, но после се изправи в седнало положение, кашляйки и плювайки, защото се бе задавила. Отиде по грешната тръба, измърмори тя. Какво? Какво се случи с мен? Той не знаеше как да й отговори, така че вместо това откъсна безмълвно парче плат от долния край на тениската си, напои го с малко вода и нежно избърса устните й, докато не изчезна и последната частица от кръвта му. Тя сграбчи китката му. Дал си ми от кръвта си? Да. Няма да се извинявам за това, защото то спаси живота ти, отвърна той малко грубо. Не съм искала да ми се извиняваш. Благодаря ти. Той отстъпи леко, зашеметен от реакцията й. Очакваше да му обясна заради своеволието. Дадох ти кръвта си, рече той бавно, за да е сигурен, че тя осъзнава прегрешението му, така че да може да го мрази и да не му благодари. Очевидно в този момент той беше най-глупавият мъж на света. Това беше първата стъпка към кръвното обвързване. Ще бъда в състояние да чувствам онова, което ти чувстваш и ще знам къде се намираш във всеки един момент, завинаги. Той хвана брадичката и с ръка. Разбираш ли? Нахлух в личното ти пространство. Ти спаси живота ми, отвърна му тя. Да не би да очакваш да съм ти бясна заради това. Той премигна, осъзнавайки, че да, беше очаквал именно това. Ами, добре. Тя докосна лицето му толкова нежно, че той почти не го почувства. Ти ми спаси живота. Императорът ме източваше, изпиваше силите ми, защото вещицата беше открила начин да използва местната магия, някакъв вид вихрова магия в координация с канализирането на камъка. Аз умирах. Тя го целуна, бавно, нежно и с такава болезнена чувственост, че той изпита чувството, че ще умре. Спаси живота ми, Даниел. Искам само едно от теб. Той я погледна в очите, сияещи на лунната светлина, и осъзна, че с удоволствие би умрял за тази жена. Всичко. Всичко. Каквото пожелаеш. Трябва само да ми кажеш. Тя пое дълбоко дъх и обви ръце около врата му. Искам да ме любиш. Сега. Серай беше удивена от собствената си смелост, но пък от друга страна насмалко не беше умряла. Насмалко не беше умряла, след 11 000 години, живеейки в един вид смърт, затворена в кристална клетка. Насмалко не бе умряла след като никога не бе живяла наистина. Без да се обвърже с мъжа, когато обичаше. Това щеше да свърши. Тук и сега. Тя с удоволствие щеше да даде живота си, какъвто си беше, в търсене на императора. Щеше да го намери. Да го вземе. И да го върне в Атлантида. Щеше да спаси останалите девици. Но точно сега, точно тук, тя искаше нещо за самата себе си. Сключи по-здраво ръцете си около него и се наведе напред, към онези греховно изкушаващи негови устни. Целуни ме, каза тя срещу тях. Целуни ме. Той стоеше, замръзнал като статуя, неподвижен в ръцете и толкова дълго, че тя се притесни дали в момента той не обмисляше някакъв учтив, джентълменски начин да й откаже, макар и винаги да бе твърдял, че не е никакъв джентълмен. Тя беше на ръба на нервите си, когато Даниел най-сетне обви ръце около кръста и я вдигна на крака толкова бързо, че за малко да й се завие свят отново. Нямаш представа колко дълго съм мечтал да кажеш онова, което току-що изрече, каза той. Искаш да те целуна. Да те любя. Сигурна ли си? Тя нямаше думи, за да го убеди. Те бяха изчезнали в пресъхналото й гърло, станали жертва на нервите и срамежливостта. Но тя знаеше и друг начин. Вдигна леко треперещи пръсти към ризата си и разкопча първото копче, след това второто, а после и третото, преди да посмее да погледне отново към него.
Тъмните му очи бяха втренчени в бледата кожа, която тя му разкриваше, а едно мускулче потрепваше на челюстта му, докато той наблюдаваше непохватните й опити да го съблазни. Това да го приемам ли за да? Каза той, отчасти въпрос, отчасти заповед. Ако е така, бъди напълно сигурна. Желая те повече, отколкото изпитвам нуждата да поема следващата си глътка въздух и няма да те оставя. Тя кимна, после реши, че това няма да е достатъчно. Да, прошепна. Моля те, да. Той се ухили с почти дива усмивка и тя видя връхчетата на зъбите му, но вместо гледката да я изплаши, я изпълни с въодушевление. Той я бе излекувал с кръвта си, но не беше вкусил нейната и тя знаеше, че това би подействало като афродизиак на всяко създание на нощта по време на любовната игра. Той, от своя страна, се контролираше съвършено. Удържаше се. Тя искаше да разбие този контрол на парчета. Тя го искаше, полудял по нея. Облиза устни с език, вкусвайки малко от кръвта, която той й беше дарил, и потръпна. Не от студ, а от вълнението на това да държи този мъж в ръце и да бъде държана в неговите собствени, подготвяйки се да отлети в някаква непозната арена на чувственост, с него, Даниел, онзи, за когото бе мечтала толкова дълго. Той издаде някакъв нисък и ръмжащ гърлен звук. Очите му бяха фиксирани върху устните и докато тя ги облизваше отново, а после изведнъж я вдигна рязко, притискайки я срещу себе си, и се наведе напред, извивайки леко гърба и над обрамчената с стомана ръка. Сега. Искам те сега, каза той, сключвайки устни с нейните и показа точно колко много се бе удържал до сега. Тя ахна, но той погълна ахването й, погълна дъха й, пое в себе си всичко, което тя представляваше, заявявайки претенциите си върху всяка частица от нея, дори дъха й, като своя собственост. Ръцете му се плъзгаха навсякъде по тялото й, галейки ръцете и гърба й, и задника й също, преди да хване ръбчето на ризата и да дръпне рязко настрани, разкъсвайки ризата и пръсвайки настрани останалите й копчета, няколко от тях удариха камъните на земята. Звукът на копчетата, изтракващи по камъка, сякаш го шокира, той вдигна глава и огледа наоколо, очите му, диви и изпълнени с изгаряща страст. Не тук. Не в мръсотията, каза той. Затвори очи. Преди тя да успее да протестира или дори да помисли, той я вдигна в ръцете си и започна да тича, носейки я. Тя усещаше движението, твърде бързо, за да бъде възможно, но след секунди то спря. Тя отвори очи и откри, че я е отнесъл върху малък участък пролетна трева под похлупака на високи дървета. Тя чуваше равномерния звук на вода, бързаща в речното легло наблизо. Нуждая се от теб, каза той, а после изви глава, за да я целуне отново. Ръцете му бяха по цялото и тяло, гладни, трескави, а после той целуваше врата и гърдите й, а когато устните му се сключиха върху едното и зърно, тя изстена и се вкопчи в рамената му, надявайки се, че той никога няма да я пусне. Толкова е. Много, каза тя, стенейки леко. Толкова много усещания, толкова чувство. Не знам дали ще мога да го понеса. Даниел се засмя и вибрациите на смеха му срещу чувствителната й кожа я накараха да потръпне. Той спря каквото правеше и тя усети болезнено чувство на загуба. Студено ли ти е? Мога да извадя одеялата ни, на секундата той направи тъкмо това и я сложи да легне до него на одеялото върху меката покривка на тревата. Целуни ме, настоя той. Докосни ме. Трябва да усети ръцете ти върху себе си. Тя се подчини, все още леко стеснително, но същевременно нетърпелива да докосне и погали всяка част от него. Тя разкопча ризата му с все още треперещи пръсти, после целуна гърдите му, докато разкриваше всеки милиметър от бледата, съвършена кожа. Тя беше напълно бяла, като най-финия атлантски порцелан, след толкова дълго време далеч от слънцето. Мускулестите му гърди се стесняваха в перфектен корем, и тя смело докосна пъпа му с език. Той изръмжа, тялото му потрепна под нея и когато издутината на ерекцията му стана още по-забележима, тя осъзна със сигурност, че той я желаеше точно толкова, колкото тя желаеше самия него. «Искам да те видя, Даниел. Искам да те видя целия», прошепна тя, усещайки как лицето й почервенява заради думите й. Преди тя да успее да изрече нещо повече, той се изправи и свали всичките си дрехи толкова бързо, че след секунди вече стоеше пред нея гордо гол, а после легна на одеялата до нея и я пое в прегръдките си. Тя се понамести малко, за да може да обхване с поглед всичко в красивото му тяло,
цялото в мускули и съвършено оформено, като тялото на паднал ангел, пробудило се към живот. Погледът ти се насочи към мъжеството му и тя ахна, усещайки как сърцето й затуптява силно в гърдите. Даниел. Няма начин. Не мога да го поема. Това нещо е твърде голямо. Очите му се разшириха, а после той започна да се смее, което я накара да се притесни още повече. Не ми се смей. Сериозна съм. Знам, отвърна той, все още подсмихвайки се, но вмъквайки най-прелестните целувки между кикотенето. Очарователна си. Но. Той потърка гърдите й, все още целувайки я, а после потърка корема й, все така целувайки я, сетне разкопча панталоните и ги свали надолу и скоро хитрите му пръсти вече я докосваха между бедрата. Тя затаидах, след което го целуна по-силно, потръпвайки с прекрасно, владяващо усещане, което се извиваше като спирала от устните, през гърдите й, та до онова място, където пръстите му я галеха около най-чувствителната й част и... О! О! За втори път тази нощ съзнанието й беше разбито на парчета, но този път причината за това беше чисто, благословено удоволствие. Вълни от чувства се разбиваха върху нея отново и отново, концентрирани около Даниел и пръстите му и тя се наслаждаваше на усещането, но искаше още, по някакъв начин искаше още и още и тя беше сигурна, че знае какво означава това, въпреки че нямаше идея за това как точно ще проработи всичко, така че тя направи най-смелото нещо, което успя да измисли. Единственото нещо, което можеше да измисли. Тя посегна надолу и пое мъжеството му в ръка. И този път беше негов ред да ахне. Даниел затвори очи, когато Серай обви тънките си пръсти около члена му и започна да се чуди дали случайно все пак не беше умрял и отишъл в рая, когато бе посрещнал слънцето. Да, беше се изправил срещу опасности и дори беше прободен, но ако всичко това бе просто финалът на голямото събитие и раят означаваше да целува Серай и да я докосва, задоволявайки я докато тя прави същото с него, тогава той щеше с готовност да позволи да бъде пробожден всеки ден за остатъка от вечността. Тя беше толкова непоносимо красива, че той почти не можеше да я погледне. Беше все едно да се опита да погледне слънцето с незащитени очи, и, също като слънцето, красотата имаше силата да го изпепели, ако той се приближеше твърде много. Това не го интересуваше. Той вече гореше, пламъците вече го обгръщаха. Тази аналогия, с пламъците, наистина работеше доста добре за него, особено щом тя просто помръдна рука съвсем малко и, о, по дяволите, стегна пръсти около пениса му и започна да го търка, и той реши, че ще експлодира. Серай, не можеш. Ако направиш това, ще свърша в ръката ти като някакво момченце. Докосването ти. Желал съм го от толкова отдавна, и просто... О, богове, ти ме убиваш, каза той, изръмжавайки щом тя се ухили насреща му и продължи да движи ръката си, този път дори по-ентусиазирано отпреди. Тя се усмихна с усмивка на чисто щастие и той беше зашеметен от това, че тя можеше да излъчва такова съвършено блаженство, когато се намираха в такава опасност, но, като се замислеше, ако тя продължаваше да целува врата му, той щеше щастливо да си остане легнал тук завинаги. Кучешките му зъби се издължиха, спуснаха се надолу неволно и вълна от жажда за кръв се удари в него, напомняйки му за цялата онази прелест на кръв, течаща във вените й, толкова близо до устата му, толкова близо до зъбите му, и за това, че кожата й можеше толкова лесно да бъде пробита. Искаше да я вкуси. Имаше нужда да я вкуси. Вместо това направи следващото най-добро, което можеше. С едно типично вампирско по скорост движение той я вдигна на крака и разкара ботушите и дрехите и настрани, а после започна да проправя пътя си надолу по съвършеното и тяло с целувки, отделяйки специално внимание на красивите и гърди, докато тя стенеше и се извиваше в ръцете му. И когато тя започна да издава тихите си, мъркащи звуци, той вдигна глава и я погледна. Сега ще те вкуся. Може да ти се стори шокиращо, но това е естествен начин за любовниците да бъдат заедно, а аз трябва да те докосна с уста или да умра от желанието си по теб. Гласът му звучеше дрезгаво и грубо, дори за собствените му уши, но той не можеше да спре. Той буквално трепереше от нужда и глад и ако не я вземеше скоро, беше сигурен, че главата му ще експлодира в малки парченца от вампирски мозък. Очите й бяха огромни и изгарящо, удавящо сини, но тя кимна. Прехапвайки устни, и той започна да целува корема и надолу, докато не стигна целта си.
Използва пръстите си, за да я погали отново, потапяйки ги във влажната и топлина, а после плъзгайки ги по протежение на толкова чувствителния и клитор, ухилвайки се диво, когато тя проплака от удоволствие. Да, точно така, каза той, а после долепи устни до нея и започна да ближе и смуче, притискайки бедрата и докато таза ти се повдигаше и спускаше на додеялата. Изпробва я, първо с един пръст, после с втори, първоначално бавно докато тя свикне с усещането на нахлуването му в онова нейно тайно местенце. Движенията й станаха по-трескави и тя стисна косата му в пръстите си и застена, докато той забърза устни около клитора и засмука още по-силно, докато тя се разпадаше около него, изплаквайки името му. Той нежно погали косата и когато вторичните трусове на усещанията я разтърсиха, а после се изправи над нея, намествайки се нежно между бедрата й. Трябва да вляза в теб. Сега, каза той, давайки и шанс да каже не, което вероятно щеше да го убие, но въпреки че той задържа дъха си и опита да запази тялото си колкото можеше по-неподвижно, за да й остави време да вземе решение, тя не каза не. Не каза и да. Вместо това се усмихна и отново сложи ръка върху пениса му. Сега трябва да е добре, прошепна тя, все още усмихната, но той усети, че се е напрегнала леко. Ще боли малко от начало, но ти обещавам да бъда толкова бавен и нежен, колкото ти искаш да бъда, предупреди я той. Тя се напрегна още мъничко, но го погледна с очи, излъчващи толкова силни и всепоглъщащи жажда и желание, че той изпита нуждата да сразява дракони в нейно име, искаше да я защитава и да я обича за вечни времена, искаше, да не говорим за напрежението на първия и секс от 11 000 години, да направи преживяването и съвършено. Той я целуна отново и бавно, толкова бавно, проникна в нея докато не усети съпротивата на девствеността й. Тогава той замръзна, осъзнавайки, че част от него беше ужасена да не я нарани, докато друга част искаше да проникне в нея толкова дълбоко, че да се превърне в част от душата й. На това му се викаше притеснение от представянето. Обречен беше. Серай отвори очи, когато Даниел спря да се движи и когато погледна към него, осъзна, че е затворил очите си. Мускулите на ръцете и рамената му бяха стегнати толкова здраво, че тялото му трепереше и за момент тя се запита какво се е объркало. А после осъзна. Нейният аз не съм джентълмен, джентълмен се страхуваше да не я нарани. Тя пое дълбоко дъх и реши да поеме нещата в собствените си ръце, ако можеше да се изрази така. Даниел, чуй ме. Ако не ме любиш точно сега, ще запищя силно, наистина силно, което ще привлече всички гадняри наоколо, те ще се втурнат да ни намерят и това ще провали всичко, а после... Тя не можеше да си представи какво щеше да се случи после, но това нямаше значение, защото Даниел отвори очи, усмихна се, а после я целуна силно по устните, и когато тялото й се изви в дъга срещу неговото, той най-сетне влезе в нея, затвърждавайки правото си към нея по най-първичния начин. Тя нададе слаб звук на болка, той беше прав, наистина болеше леко, но Даниел стоеше абсолютно неподвижно, давайки и шанс да се настрои към нахлуването му в нея. Когато тя се отпусна и усети как вътрешните й мускули омекват, за да го посрещнат, той започна да се движи, влизайки нежно в тялото и после излизайки отново и пак в ритмични движения, безвременни като морски вълни, разбиващи се в брега. Собствената й страст се надигна да го посрещне, вълни от екстаз започнаха да изплуват отново докато усещането на ерекцията му, толкова голяма вътре в нея, докосваше места, които тя не бе подозирала, че има нерви и центрове на усещания, които не знаеше, че съществуват. Бавно, а после все по-бързо, тя усети страстта си към този мъж, най-сетне тук, в ръцете й, най-сетне в тялото й, се надига и я обкръжава с чисто, почти магическо усещане. Тя почувства, че може да се изправи срещу всичко и да триумфира, дори ако вещицата насилеше силата през императора отново, тя можеше да победи и двамата с силата на любовта си към Даниел и това чудесно, омагьосващо усещане. Обичам да заявявам любовта си към живота, каза тя, останала без дъх, а после той се заби в нея, по-дълбоко отпреди, и цялото и съзнание, цялото и тяло и цялата душа подскочиха радостно, въртейки се лудешко към ръба на света. Даниел почувства точният момент, в който Серай започна да достига кулминацията си и удвои темпото си, надграждайки оргазма и колкото можеше повече, а после отлагайки го, когато пое виковете и с уста.
Целуна я, усещайки всеки трепет и спазъм в тялото и като изящно творение на собственото му удоволствие, дори когато се опитваше да утвърди нейното собствено такова. Пенисът му никога не беше бил толкова чувствителен и той се бореше срещу облегчението, опитваше се да се удържи, но още две тласкания и той беше дотам, свършвайки, отново и отново, в нея, членът и мозъкът му, изпразнени в чисто, унищожаващо света удоволствие. Той се срина, но се удържа с ръце, внимателен да не я смачка под тежестта си, но изпитвайки нуждата да почувства тялото и срещу неговото. Той я обсипа с целувки по врата, носа и устата, мърморейки безсмислени фрази, докато и двамата не спряха да треперят. Прав беше, каза тя, сериозно. Това беше много по-добре. Той се засмя, очарован от нея. Очарован от себе си. Очарован от всяко едно проклето нещо във вселената. Радвам се, защото това е само началото, каза, целувайки я отново. Тя го целуна в отговор, но после внезапно спря и го отблъсна, очите й, тъмни разфокусирани. Райзан отново. Изръмжа той, обмисляйки всички възможни начини, по които може да накара войнат да страда, задето прекъсва този техен така интимен момент. Не, каза тя накрая, присвивайки очи. По-лошо. Върховният принц на Атлантида идва насам с брат си. Тук. Сега. Той внимателно се отдели от тялото и започна да се псува, кълнейки злобно на поне три различни езика. Ще бъдат тук след по-малко от половин час, каза тя, измамно спокойно, но той я познаваше достатъчно добре, за да види пламъците в очите й. За щастие имам друга риза, с непокътнати копчета. Време е да използвам тази река и да се изкъпе най-сетне, нещо, от което имам нужда цял ден. Знам, че са ти повелители, Мямара, но може би трябва да им наритам задниците, изръмжа той. Тя придърпа главата му към нейната и го целуна страстно, а после се изправи и тръгна към водата. Може би ще ти помогна да го направиш, каза тя. Ще ми хареса доста. Мисля. Даниел я последва към реката, мислейки си за сабле зъбия тигър и селхили. Залагам на теб. Глава 21. Все още сгряна от правенето на любов с Даниел, Серай чакаше под лунната светлина мъжа, който трябваше да я е направил кралица на Атлантида. Беше си представила този момент хиляди пъти, докато я държаха в плен. Първият и разговор с атлантския принц, който щеше да я спаси. После, когато бе узнала, че Конлан е предопределен за нея, бе опитала да чуе новини за него по време на ежегодните кратки периоди, в които беше в съзнание. Спящата красавица, чакаща принц, извади ме от този стъклен ковчег по дяволите. Но сега се бе спасила сама. Без повече чакане. Нямаше нужда от нервите, които разбъркваха стомаха й. Това не е точно начина, по който се надявах да прекарам първия час, след като сме правили любов за първи път, каза Даниел. Унила усмивка повдигаше едното ъгълче на устата му. Неочакван проблясък на топлина и щастие си проправи път през нея и увеличи увереността й. Не й трябваха нерви тук. Конлан трябваше да се притеснява. Тя щеше да му покаже какво значи да си принцеса на истинската Атлантида, седемте острова, когато все още се носеха по моретата и Атлантида бе несравнима сила в света. А и винаги можеше да се превърне в тигър и да го ухапе. Идват, предупреди Даниел, но тя нямаше нужда от вампирските му сетива, за да разбере това. Можеше да ги усети, върховният принц Конлан и брат му Вен, носещ прозвището Отмъщението на краля по традиция и право. Тя повдигна брадичка, изпъна рамене и само за моменти се прииска да носи една от пищните си рокли вместо раздърпаните си мъжки туристически дрехи. Но роклите и със сигурност се бяха разложили досега. Платовете не можеха да оцелеят на потока на времето така, както магически съхранените девственици. Серай, добре ли си? Мога да ги задържа далеч от теб, ако искаш. Само кажи. Вен ми е приятел, но с удоволствие ще му сритам задника, ако имаш нужда от това. Погледна я. Притеснението беше видимо в очите му, но той се усмихваше, заради нея. Нави ръкавите на ризата си и погледът ти бе привлечен от мускулестите му ръце. Ръцете, които я бяха прегръщали толкова нежно. Обичам те, знаеш ли? Каза му тя. Не отговаряй на това, моля те. Просто исках да го знаеш, без значение какво ще се случи. Той отвори и затвори уста няколко пъти, но уважи молбата и не отговори. Вместо това я придърпа по-близо и я целуна с толкова много огън и страст, че тя се изненада, че и двамата не избухнаха в пламъци.
Силно изсвирване ги прекъсна, но Даниел не я пусна още няколко секунди. Усмихна и се от високо с тази негова секси, съблазнителна усмивка, която бе предназначена само за нея и тя се успокои още повече. Ако имаш нужда от мен, аз ще съм тук, мямара, каза само за нейните уши. Тя кимна и се обърна към атлантите, изпълнявайки перфектния дворцов реверанс, сякаш наистина носеше рокля от коприна и кадифе. Приветствам ви, ваши височества. Те отвърнаха на жеста и с дълбок поклон. Очите на Конлан бяха широко отворени, но той не каза нищо. Може би тази среща беше също толкова неловка и за него. Те бяха зашеметяващи, разбира се. Атлантската кръвна линия раждаше наистина великолепни мъже и кралските гени бяха ясно видими в тези двамата. Тъмна коса, очи, които изглеждаха морско сини на лунната светлина и високи, силни тела на войни. Но тя не страдаше от фалшива скромност относно собствения си външен вид, така че знаеше, че не пада по-долу от тях. Нямаше да бъде скромна девойка, благоговееща пред принцовете на тази среща. О, човече, каза този, който не беше Конлан и следователно можеше да бъде само Вен. Прокара острия си поглед по нея, а после погледна към Даниел, който стоеше до нея и държеше ръката й. Е, Даниел, това да не е твоята версия на принцесата и жабокът? Красавицата и звяра? Галадриел и Гимли. Даниел гледаше мъжа, за който тя знаеше, че е негов приятел, с предизвикателство, ясно изписано по линиите и ъглите на лицето му. Но тя бе видяла лекото потрепване при споменаването на красавицата и звяра. Нещо, с което щеше да се занимае по-късно, може би. За сега тя гледаше принцовете от високо, сякаш бяха своеволни деца с спешна нужда от дрямка. От мисълта за дрямка и се прииска да се прозее, но тя се сдържа. Нямаше да покаже никаква слабост, дори и незначителна като тази. Също така, използвайки тактика за преговори, на която я бе научил баща й, тя нямаше да заговори първа. Зачака. Конлан най-накрая кимна, сякаш признавайки, че тя е спечелила този рунд и се поклони отново. Леди Серай, искам официално да ви посрещна с добре дошла в Атлантида и да ви помоля да се върнете. Ох, лошо, лошо начало. Лошо. Нямам нужда да ме посрещаш в собствения ми дом, младежо, каза с цялата надменна арогантност на принцеса на древната Атлантида в гласа и стойката си. Аз съм бродила по полетата на нашите земи, когато ти не си бил дори и желание в сърцето на прапрабаба си или капка семе в дисагите на прапрадядо си. Вен се разсмя. О, с теб ще си станем приятелчета. Също така, моля да не ме наричаш ваше височество, леди Серай. Само Вен. Той отиде до нея с протегната ръка и тя я пое, почти без да иска, защото бе толкова изненадана от реакцията му. Все още кискайки се, той се наведе над ръката й. Когато се изправи, се ухили на Даниел и го удари леко в рамото. Забъркал си се в големи неприятности, нали, приятелю? Даниел стисна устни, но тя можеше да види усмивката, която се опитваше да се изплъзне. Обмислих това тази вечер, каза, хвърляйки развеселен поглед към Серай. Позволяваш си твърде много, вампире, каза Конлан. Заплашителният тон превърна думите му в остриета, предназначени да ранят или да предупредят. Серай не се впечатли. Очевидно, Даниел също. Може би трябва да си помислиш дали да ми казваш какво мога и какво не мога да си позволя да направя, Атланте, каза Даниел. Серай помисли за момент и после вдигна ръце с дланите нагоре и призова във всяка по една малка сфера от енергия, ясно видимо предупреждение, че тя не бе беззащитна. Изчака докато вниманието и на тримата мъже се премести върху нея, след като Даниел и Конлан прекратиха абсурдното мъжко перчене. Нямам нужда от никой, най-малко дете принц, да ми казва какво мога да правя. Ти загуби всички права да ме съветваш относно моето бъдеще, когато ме изостави в кристалния ми затвор, за да предявиш претенции над човешката си жена, принц Конлан, заяви тя. Очите на Конлан се разшириха и устата му леко се разтвори. Може би не бе свикнал да му държат такъв тон. Лошо за него. Тя наклони глава, когато друг спомен изплува в съзнанието й. Поздравления за женитбата ви и появата на наследник. Надявам се, че и майката и сина са добре. Да, много са добре и Райли няма търпение да се срещнете. Ако това би било приемливо за вас, принцът отвърна сковано, вероятно тък му осъзнал точно колко странна би била тази среща. Здравей, съпруго, запознай се с жената, която бе предопределена за моя съпруга.
Нека всички си налеем по чаша вино и да го обсъдим. Тя се усмихна на мисълта и позволи на енергийните сфери да изчезнат. Хубаво е, че имаш чувство за хумор. Ще ти трябва, каза Вен. Но ние бързаме. Искаш ли да ни кажеш какво се случи? Как се взриви саркофагът за стазата? Той погледна Конлан и двамата сякаш проведоха разговор в умовете си. Вен кимна и се обърна към Серай, взимайки ръцете и в своите. Даниел се напрегна и се приближи, но не направи нищо повече. Тя можеше да усети колко се доверяваше той, поне на по-младия принц. И дори да не бе точно доверие, той все още уважаваше Конлан. Имаме много лоши новини, каза Вен, без следа от усмивка. Делия. Тя почина. Някаква неизправност в силата на императора й. Тя го прекъсна и издърпа ръцете си от неговите. Знам. Усетих смъртта й. Още ще умрат, ако не намеря императора скоро. Знам и това. Това ли дойдохте да ми кажете? Със сигурност брат ти не е дошъл, за да ми се извини след толкова много време. Извиних ти се, Серай, каза Конлан, пристъпвайки поблизо с търсещ поглед. Ти беше заспала, разбира се, но как иначе бих могъл да го направя? Най-добрите ни умове се опитват да разрешат проблема с камерите, за да ви освободим, но очевидно императорът е бил в неизправност от доста време, без да знаем за това. Как е възможно това? Как е възможно бъдещият крал на Атлантида да не знае, че 6 оцелели граждани от древната атлантска цивилизация са били в опасност от ужасна смърт, заключени в кристални клетки? Заключени за хиляди години повече от това, което ни беше казано в началото, хилядолетие над обещаното. Конлан вдигна ръце. Върху лицето му бе изписано безсилие. Как бих могъл да знам какво са ви обещали в началото? Всички записи от събитието са изгубени. Серай беше започнала да ходи напред-назад, но тогава се завъртя към него, шокирана. Изгубени. Изгубени. В подводен град, блокиран под собствения си затвор, всеобхващащ купол. Къде, моля те кажи ми, о, върховни принце Конлан, къде биха могли да изчезнат тези свитъци? Тя се обърна към Вен и наклони глава, поставяйки учтиво, въпросително изражение на лицето си. Да не би гигантска риба да е преплувала наблизо и да ги е откраднала? Да не би хората да са се уморили от обикновената храна и да са ги изяли? Вен издаде звук, сякаш се дави и тя извъртя очи и се обърна обратно към брат му. Да не би децата на Атлантида да са решили да ги използват, за да си бършат задните части? Моля те, Конлан, о, бъдещи кралю, кажи ми как твоите предшественици са успели да загубят единствения начин да бъдем освободени. Даниел изведнъж се изстреля право нагоре във въздуха и изчезна. Серай зяпна след него. Не разбираше защо би я изоставил в такъв момент. Дали беше прозвучала като толкова зла жена, че той да почувства нужда да се измъкне? Преди в ума и да се загнезди тази неприятна мисъл, той се върна. Прелетя тихо от небето и се приземи леко до Серай. Обви ръка около раменете и целуна върха на главата й. Извинявай. Помислих, че чух нещо. Беше просто животно, той и се ухили. Справяше се толкова добре сама, знаех, че няма да имаш нищо против. Тя импулсивно се изправи на пръсти и го целуна. Благодаря ти. Когато се обърна, Конлан буквално се тресеше от сдържана енергия. Не можеш да се замесваш с вампир, каза той. Посейдон никога няма да го позволи. О, както атлантите не могат да се женят за хора. Двуличие, твоето име е Конлан. Вен се отдалечи на няколко крачки и седна на някаква скала. Тя има право. Освен това, не става въпрос за кой да е вампир. Това е Даниел. Даниел, който е спасявал живота ни, който е спасявал живота на много атланти, повече от веднъж. Даниел е вампир, отбеляза Конлан през стиснати зъби. Тя е принцеса от древна Атлантида, жена с чистата кръв на управляващите старейшини, подходяща един ден да стане кралица. Ако кажеш нещо свързано с разплод, ще взривявам енергийни сфери в теб, докато не заплачеш за гърдата на майка си, каза сладко Серай. Като говорим за взривяване, аз стоя тук, пред вас, каза Даниел, изненадващо развеселен. Ако искате да обсъждате дали съм достоен да съм с Серай, можете да се обърнете направо към мен. Ти не си част от този разговор, изръмжа Конлан. Всъщност е, тъй като преди няма и час ми помогна да се освободя от злочеството бреме на моята девственост. Каза Серай, изпитвайки малко и вероятно жалко удоволствие от това да го каже на Конлан.
Вен отново подсвирна, но Камлан залитна няколко крачки назад, сякаш го бе наръгала с нож. Хвърли на Даниел опасен поглед, който би го убил, ако беше кинжал. «Ще те убия с голи ръце», каза Камлан на Даниел. Гневът се излъчваше от кожата му. «Ще. Няма да направиш нищо, защото нямаш право да бъдеш разгневен, отбранителен или враждебен относно тази новина», прекъсна го Серай. «Обаче ще бъде интересно да разкажа на върховната принцеса Райли за твоята реакция. Прекарах векове убеден, че ще бъде мой дълг да те защитавам», каза накрая Камлан. «Аз не. Не знам как да се спра, особено като си помисля, че един от най-ценните ни граждани от древни времена се отдава на мъж без душа». Даниел издаде тънък звук, сякаш го бяха ударили, но тя не можеше да погледне към него. Все още не. Неизречени думи висяха във въздуха между нея и Камлан, вече не девицата и принца, който се бе отказал от нея. Между тях никога не бе имало любов, но пък имаше наранена гордост в благодатно изобилие. Осъзнаването прониза сърцето на Сера и тя разбра, че трябва да се освободи от гнева си. Поне докато не откриеха императора и не спасяха девиците. «Това е отвратително от наша страна, Камлан», каза меко. «Извинявам се за частта, която изигра моята ранена гордост в този конфликт. Онези жени зависят от нас и всяка минута, която губим в този глупав разговор е може би една минута по-малко от останалото им време». Камлан се поколеба, а после и се поклони, по-дълбоко отпреди. «Разбира се, вие сте права и ме засрамвате със своята милост, принцесо». Тя поклати глава. «Вече без принцесо, моля. Просто се рай. Сега трябва да се размърдаме». Даниел метна раницата си на рамо, но после спря. «Не споменахте Джак. Той добре ли е? Аларик намери ли начин да му помогне?» Камлан погледна към Вен, който свира мене. «Аларик не се върна в Атлантида и определено не Джак. Не знаем дори дали Посейдон ще допусне шейпшифтъри в Атлантида, така че един от войните ни, който се ожени за шейпшифтър от вида на пантерите, все още не я е водил там. Защо? Какво се е случило, Джак?» Даниел бързо им разказа какво се е случило, а лицата на Камлан и Вен потъмняваха с всяка дума. «Трябва да ги открием», каза Камлан. «Аларик може да е от основно значение за спасяването на девиците. Хорас познава камерите, но само Аларик има нужната магия да поеме отката от експлозията. Трябва да им помогнем», възрази Вен, посочвайки към Даниел и Серай. «Ще се оправим сами, докато намерите Аларик и се върнете», каза Серай с нарастващо желание да се размърдат. «Вървете. Намерете жреца си, но бъдете предупредени, че той може да не иска да остави своята половинка». «Джак», каза зашеметено Вен. «Кои не с тях», каза му Даниел. «Аларик даде обет никога да не се отделя от нея, а човешката страна на Джак може би е загубена. Сложно е. Вървете. Оправете се с това и изпратете помощ, когато можете. Сега трябва да тръгваме». «Мога да остана», предложи Вен, но Серай поклати глава. «Ако не знаете къде е, и двамата ще трябва да го потърсите. Направете каквото е необходимо да го намерите, за да може да защити сестрите ми в случай, че вещицата, която е във владение на императора, не го предаде доброволно». «Сестрите ти». Главата на Камлан се отметна. «Не знаех. Съжалявам, Серай». Тя махна пренебрежително с ръце. «По-късно. Ще обясня всичко по-късно. Сега вървете». Даниел я последва, когато тя се затича, сякаш придърпан от сила твърде силна, за да й устои, надолу по брега на потока и на северозапад. Камлан премина разстоянието между тях и спря Даниел като хвана ръката му. «Този разговор не е приключил. Не може да се надяваш да имаш бъдеще с принцеса на Атлантида, без значение колко велик съюзник си бил на народа ни. Дори нямаш душа, която да слееш с нейната. Тя заслужава нещо по-добро, Даниел». Даниел изви ръката си с замайващо бързо движение и приклещи ръката на Камлан зад гърба му. «Никога повече не ме докосвай, Атланте. Особено ако искаш да задържиш ръката си и да не свършиш като приятеля си Райзън». Той отблъсна Камлан и се завтече след Серай. «И не се притеснявай», каза през рамо на разгневения принц. «Съгласен съм с теб. Серай определено заслужава нещо по-добро от мен. Точно сега, обаче, разполага само с мен, а аз бих умрял преди да позволя да бъде наранена». Лорд Джастис, скритна сигурно зад група дървета, бавно отпусна хватката си върху дръжката на вечно присъстващия му меч.
На около 20 крачки Конлан и Вен влизаха в портала, а Даниел и Серай бяха изчезнали в далечината. Конлан се бе оказал прав, вампирът не ги искаше наоколо. Твърде жалко. Джастис щеше да ги последва, докато намерят императора, да вземе камъка и принцесата и да се върне с тях в Атлантида преди Ки или да се затъжи за него. Без значение дали на Даниел му харесва или не. Той се изстреля във въздуха, приемайки форма на мъгла и последва невероятната двойка навътре в каньоните. Концентрира се върху упражненията за дишане, на които го бе научила Кили. Те му помагаха да контролира непредвидимите дневни изблици на Нереида в него. Достатъчно лошо бе, че вампир се осмеляваше да оскверни принцеса на Атлантида. Но фактът, че го е направил с девица броени часове след като се е събудила от стаза и очевидно бе толкова ранима, бе достатъчен да разгневи и двете натури, които поддържаха крехък мир в душата на Джастис. «Ще го убием бавно», обяви Нереидът в него. Думите бяха пропити от щастие. «Не убиваме съюзниците си», поправи се Джастис. «Поне ще го нараним. Много». Джастис увеличи скоростта, за да настигне Даниел и Серай. «Да, съгласи се. Ще го нараним. Много». Глава 22. Даниел настигна Сера и зачака докато повървят още 20-ина минути, достатъчно за метафоричният дим да спре да излиза от ушите й, преди да проговори накрая. «Може би да подхвърлиш на бившия си годеник факта, че току-що сме правили секс, не беше най-добрия начин да започнеш разговора», каза той. «Всъщност, това беше начинът, по който завърших разговора», поправи го тя, но наведе глава и скри лице под косата си за няколко мига. Неговата ярост на принцеса очевидно се беше изчервила отново. Мисълта го накара да се усмихне. Освен това той не ми беше годеник. Този термин означава, че има поне малко взаимно съгласие. По-скоро аз бях жената, която той си беше поръчал от менюто. Както и да е, съжалявам. Нямах намерение да не поставям в лошо положение с приятелят Ивен или с бъдещия крал на Атлантида, особено след като самият ти очевидно си политик. Току-що каза политик със същия тон, с който повечето хора биха казали хлебарка, така че предполагам, че не одобряваш особено много. Тя му хвърли поглед, но продължи да върви. Нямам правото да одобрявам или не нищо в живота ти, Даниел. Всичко, което знам, е какво политиката и политиците ми сториха. Силата на водачеството твърде често се превръща в тирания. Хора са принасяни в жертва на някога благородните идеи за великото добро, а индивидуалните права се губят в цялото това планиране и заговори. Изгубих 11 000 години от живота си за това. Не смяташ ли, че имам право да звуча малко огорчена? Той се засмя. Мисля, че имаш правото да си колкото си поискаш огорчена, Серай. Също така смятам, че си права за това, че нямаме време за това сега. Но веднага след като приключим с тази задача, тогава ще се потъркаляме до оста добре. Тя започна да се смее. С торта. Определено трябва да прибавим торта в нашето търкаляне. И бира, добави той. Торта и бира. Може би пържено пиле. Караш ме да огладнявам. Имаме ли още храна в тази твоя чанта? Той спря и свали раницата на една скала. Порови малко и откри няколко ябълки и енергийни блокчета. Подаде по едно от двете на Серай заедно с бутилка вода. Със сигурност не е кралски пир, каза той. Обаче е всичко, което имаме за сега. Когато всичко свърши и ние се повъргаляме, ще те отведа да хапнеш в най-добрия ресторант, който успеем да намерим. Преди или след бирата и тортата. Тя захапа ябълката си и лицето й се промени в изражение на блаженство, което веднага го накара да си помисли какво още би могло да я накара да изглежда така. Което пък го накара да изпита отчаяната нужда от още един студен душ. Вместо това той се приведе над скалата, слагайки раницата в скута си като камуфлаж, и захапа едно блокче. Това е прелестно, каза тя. Липсваха ми плодовете, дори повече от тортата. Това блокче пък е наистина ужасно, обади се той, изплювайки хапката си. Опитай ябълките, посъветва го тя, отхапвайки от своята. Имаш ли нужда от кръвта ми? Той внезапно се почувства доволен, че е изплюл хапката си, защото ако не беше, със сигурност щеше да се задави с нея. Дали аз? Какво? Тя го гледаше спокойно. Беше разумен въпрос, нощни броднико. Имаш ли нужда да пиеш кръвта ми? Не виждам някой друг наоколо, който да послужи за донор, а и не искам единственият ми съюзник в това приключение, да бъде отслабен от глад,
когато открием императора. Аз. Ти. Не можеше да намери думите. Да предлага собствената си кръв на едно чудовище. Какво после? Щеше да си оголи врата за него? Да не би да си бе наумила да умре? Или е жажда? Тя наклони глава, все още взирайки се в него, сякаш той представляваше средно интересен научен експеримент. Как го наричаш? Жажда за кръв или глад? Не го наричам никак. Кръвожадността е по-могъща, както от глада, така и от жаждата. И не, нямам нужда да пия кръвта ти. Никога, никога дори не ми предлагай да пия кръвта ти отново. Беше му нужно да събере цялата си воля, за да не й се разкрещи. Какво, по дяволите, си мислеше тя? Както искаш. Не, че ще предложа на някого други го да пие от кръвта ми, каза тя, захвърляйки остатъка от ябълката си в храстите, където тя щеше да послужи за закуска на някакво животно, а после прибра празната си бутилка вода в едно джобче на раницата, която беше все така в скута му. Което от своя страна я принуди да се озове прекалено близо до него, имайки предвид странният разговор, който провеждаха. Прекалено близо. Значението зад думите и най-сетне достигна до ума му и той се смръщи срещу нея. Естествено, че никога няма да позволиш на някого да пие от кръвта ти. Ще убие всеки, който опита. Стори му се, че вижда намек на усмивка по съвършените й устни, но и да беше истинска, тя изчезна прекалено бързо, така че не бе сигурен. Закачаш ли се с мен? Попита той недоверчиво. За пиенето на кръвта ми, имам предвид. Закачаме твърде сурова концепция. По-скоро малко, нежно подкачане, отвърна тя, отмятайки няколко свободни кичура коса далеч от лицето си. Не за това ти да пиеш кръвта ми, а за останалите. Струваш ми се, че се държиш доста собственически относно кръвта ми, за човек, който твърди, че не я иска. Как този разговор се бе обърнал толкова проклето надолу с главата за него? Той никога не беше бил особено добър с жените и със сигурност не се подобряваше в този аспект. Аз не. Аз не съм. О, зарежи. Той метна раницата през рамо, без да се притеснява вече за това дали тя ще види реакцията му, тъй като разговорът се бе оказал също толкова ефективен, колкото и студеният душ, който си бе пожелал преди малко. Да вървим. Той пое в посоката, в която бяха вървели преди и смехът и го последва като звън на сребърна камбанка. За известно време вървяха в мълчание, но това не беше неудобно мълчание. Даниел беше доволен просто да бъде до нея, колкото може по-дълго. Докато тя не решеше, че звярат не бе онзи, който желаеше в живота си. Той беше изненадан, обаче, че след стотици години мълчание, тя не искаше да говори. Желаеше да чуе гласа й, но не знаеше какво да каже. Прескочи леко някакво паднало дърво на пътя и ми задържа ръката й, за да й помогне на свой ред. Тя сложи дланта си в неговата и електрически шок премина чак до рамото му от докосването им, но той опита да скрие реакцията си от нея. Серай пристегна пръсти около неговите, очите й се разшириха и той заподозря, че тя е усетила. Или самата тя бе имала подобна реакция. Не беше сигурен за кое от двете се надява. Императорът е неподвижен в момента, каза тя след като прескочи дървото. Не пусна ръката му. Той реши да приеме това за добър знак. Кажи ми какво си правил напоследък, каза тя. Колко дълго си бил буден след хибернацията? Колко дълго си работил с Конлан и Вен? Как се превърна в приматор? Внимавай какво си пожелаваш, промърмори той, мислейки си, че в крайна сметка мълчанието не беше чак толкова зле. Какво? Тя потрепери и той спря, за да извади якето и от раницата и го подаде. Нищо. Става доста хладно тук през нощта. Тя вдигна ципа на якето си и повдигна вежда. Значи така, а? Мислиш си, че разговор за времето може да те измъкне от това да отговориш на въпросите ми? Той започна да върви отново. Стигнахме ли вече? Не. Може би още няколко часа, ако вървим с това темпо. Достатъчно време, за да ми разкажеш за себе си. Добре. Ще говоря, но след това трябва да ми кажеш как точно можеш да се превръщаш в саблезъб тигър. Отлично. Каза тя, усмихвайки се. Тя вдигна ръка и той я пое отново, без да мисли, но после осъзна, че твърде много е свикнал с това да бъде с нея. Да я докосва. Да я държи в ръце. Всичко онова, което би влошило нещата, когато тя го напусне. Бродех из земята през последните няколко хиляди години, каза и той. Когато се пробудих от хибернацията, уроците,
които бях научил преди, все още бяха с мен. Моите цели се бяха променили. Цели. От отмъщение към опрощение, каза той тихо. Лесни думи за изричане. Толкова лесни. Далеч по-трудно бе да ги приложи на практика. Толкова ли много имаш за опрощаване? Да. Твърде много. Повече, отколкото някога бих могъл да изкупя. Повече, отколкото може да ми бъде простено, каза той. Не мога да говоря за онези тъмни дни след като Атлантида изчезна, Серай. Съжалявам, но не мога. Не на теб. Нито пък на когото и да било, но особено на теб. Не бих могъл да гледам как представите ти за мен се променят, когато осъзнаеш в какво чудовище съм се превърнал. Тя се намръщи. Не можеш да. Добре тогава. После. След като си търсил опрощение. Какво направи? Светът беше твърде различно място тогава, дори само преди 1000 години. Къде беше? Тя спря и завърза връзките на ботуша си, а той се чудеше откъде да започне. Бях в Европа. Времената бяха лоши. Вампирите открито преследваха, залавяха и убиваха хора на много места. Страх и суеверие, липсата на какъвто и да било адекватен отговор. Всичко това допринесе за едно много лошо време. Звучи сякаш много лошо време е доста меко казано. Често ме обвиняват в това напоследък, призна си той. Какво направи? Малко, но каквото можах. Реших, че, като вампир, мога да работя под прикритие един вид и да се правя, че съм просто още един вампир, търсещ адски добри преживявания. След като получих достъп, аз щях да сменя режима, ако мога така да се изразя. Щеше да ги убиеш, каза тя, поглеждайки към него, после отмествайки погледа си. Да, щях да ги убия. Още кръв по ръцете ми, отвърна той грубо. Повече спасени животи, бих казала аз, отвърна тя. Това включваш ли го в сметките си? Животите, които би спасил като спреш убийствата? Не е като да си водя мислени записки, Серай. Не разбираш. Да спася животите на неколцина. Това никога не би могло да изкупи нещата, които съм направил. Тя спря да върви, но не пусна ръката му, принуждавайки го също да спре. Спасил си животите на много повече от неколцина. Признай си. И си мисля, че всъщност ти си водиш записки, само че пречупени пред това изродено виждане за самия себе си, което си си изградил. Ти си спомняш и броиш само онези, които си наранил, на които си навредил, не онези, на които си помогнал. Той се засмя и смехът му беше пълен с горчилка. Онези, които съм наранил, имаш предвид онези, които убих, онези, които изстисках докато в телата им не бе останала и капчица кръв. Онези ли? Самотна сълза избяга от миглите и се спусна бавно по бузата й, а той внезапно пожела да изтръгне собствения си език, задето и се бе разкрещял. Не плачи за мен, принцесо. Не дай да прахосваш сълзите си за мен. Но всичко е по моя вина, прошепна тя. Аз избрах този живот за теб. Аз съм причината да се превърнеш в създание на нощта, да страдаш от желанието за кръв. Виновна съм за всички тези години на мъчения. Всичко е по моя вина. Колко ли много ме ненавиждаш? Тя се срина на колене и покри лице в ръцете си, но той все още можеше да чуе хлипанията и твърдата, черна черупка, покриваща сърцето му, се пречупи още малко. Не, каза той, вдигайки я в обятията си. Никога, никога не си мисли това. Ти ми даде шанса да живея. Да направя нещо с живота си, което да си заслужава. Не е твоя вината, че аз самият се провалих толкова величествено. Тя повдигна окъпаното си в сълзи лице към него. Но ти не се проваляш вече. Не се. Превръщаш света в по-добро място сега. Продължаваш да твърдиш, че си чудовище. Но дори едно чудовище може да бъде опростено, Даниел. Самите богове ни учат на това. Толкова арогантен ли си, че всички онези неща, на които боговете ни учат, не важат за теб? Той зацелува сълзите от бузите й, една по една. Опрощението е красива идея, Мямара. Но някои неща са твърде ужасни, за да бъдат простени. Помогнал съм да бъдат спрени някои от най-ужасяващите чудовища в историята. И въпреки това везните все още не са изравнени. Кога най-сетне ще бъда в състояние да направя достатъчно? Кога ще бъда способен да живея в мир с миналото си? Никога. Само смъртта би ми дала мир. И ще ме осъдиш на преживея още един живот без теб. Тя обви ръце около врата му и се взря яростно в очите му. Мислиш ли, че ще позволя това? Помисли си пак, Ковачо, преди да опиташ да предизвикаш една атлантска принцеса.
Мекото и подсмърчене накара ефектът на гордите й думи да се поизгуби, но той знаеше какво се опитва да направи тя за него и душата му се затопли с благодарност за това, че тя все пак правеше някакви усилия. «Никога няма да те заслужа», каза той тържествено. Тя се усмихна красиво, сълзите й, все така блещукащи по миглите й като миниатюрни звезди под лунната светлина. «Не, е, имаш следващите 1000 години и нещо за да опиташ, но нито ден повече. Има и още», предупреди я той, опитвайки се да я накара да разбере преди да започне да вярва на глупостта й. Преди да започне да се надява. «Аз съм кръвно обвързан с Куин. Диърдри, сестрата на жената на Вен, умря заради мен. Всеки, за когото ми пука, умира. Ти определено би постъпила добре, ако решиш да стоиш далеч от мен. Тази кръвна връзка. Беше ли, за да спасиш живота на Куин, както направи с мен? Да, но... А другата? Диърдри. Попита тя, продължавайки да настоява, въпреки че той ясно можеше да види болката в очите и да я чуе в гласа й. Обичаше ли я? Как умря тя? Не. Не. Не я обичах. Опитах се да я спася, но тя бе изгубила толкова много години в мъчение и отчаяние. Тя се изправи срещу смърт, която бе предназначена за мен, за да избяга от болката си, призна той. Знам, че и други жени са били част от живота ти, но не ми пука. Не мога да ревнувам от тях или да ти бъда ядосана за което и да било приятелство или утеха, която си открил, докато си мислил, че съм мъртва. Веднъж вече те загубих, прошепна тя. Няма да те загубя отново. Престани да се опитваш да ме накараш да те оставя. Той започна да рови в ума си за нещо, каквото и да било, което би могъл да каже, за да я убеди, но тя не му даваше време да помисли. Беше толкова топла и мека в ръцете му, а тялото и срещу неговото го караше да я желае, отново и отново. Тя го целуна и той забрави какво значи да бъде рационален, и благороден, и строг. Вместо това, той отвърна на целувката и с всичко, което душата му чувстваше, но умът му не би му позволил да каже. «Даниел», прошепна тя, много дълго време по-късно. «Отново се чувствам замаяна». Той се ухили. «Имам такъв ефект върху теб». Усмивката и в отговор беше слаба. «Да. Не. Мисля си». Очите й се забелиха и тя се отпусна срещу него. Той я хвана и нежно я положи на тревата, забързано пъхвайки раницата под главата й. Проклетият император вземаше дължимото си от нея и времето им изтичаше. Тя ставаше по-слаба и по-слаба, а той бе безпомощен да направи каквото и да било, за да го предотврати. Той се приведе над нея, за да достигне до раницата и да вземе още една бутилка вода, и почувства облегчение, когато откри, че пулсът и дишането й бяха силни. Значи беше временно. Малко почивка със сигурност щеше да я накара да се почувства добре. Той почувства промяната във въздушното налягане още преди да чуе крясъка. Някой идваше. И идваше бързо. Даниел се превъртя на една страна и се изправи рязко с ками в ръцете, за да защити Серай от каквото и да беше новата опасност, която ги атакуваше, но се оказа абсолютно неподготвен за онова, което видя. Беше Атлант, онзи, който ги нападаше. Воин с дълга синя плитка. Мъж, който познаваше и който бе считал за съюзник. Точно преди мечът да замахне в смъртоносна дъга към главата му, Даниел имаше време да изкрещи името на нападателя си. Джастис. Какво, по дяволите, правиш? Но битката вече беше започнала и Даниел запази дъха си самия бой, защото, по някаква безумна причина, лорд Джастис от Атлантида се опитваше да го убие. Глава 23. След като се върна в съзнание, първата мисъл на Серай беше, че сигурно сънува, защото Даниел се бореше с един атлантски воин, който всячески се опитваше да го убие. Този имаше класически атлантски вид, висок, тъмен и мускулест. Можеше, дори да го намери за хубав, ако не размахваше огромен меч срещу човека, когато тя обичаше. Даниел отклони жестокия удар с камите си, хвърли се към небето, превъртя се във въздуха над главата на воина и грациозно се приземи зад него. Ръката му се стрелна и силно удари нападателя, но с дръжката на камата, а не с острието. Защо би го направил? Не искаше да разсейва Даниел, особено срещу такъв смъртоносен боец, но трябваше да знае какво става. Тя се изправи вниманието, борейки се с вълна на световъртеж и изчака моментното затишие. Даниел. Кой е това и защо ни напада? Даниел отскочи настрани, за да избегне поредния удар на този нечестиво остър меч, но той проряза ризата му.
принцесо, запознайте се с лорд Джастис, някога от Атлантида. Някога. Какво искаш да кажеш с това, вампире? Отвърна Джастис, спирайки опита си да наниже Даниел на шиш. Ние не сме напуснали Атлантида. Искам да кажа някога, тъй като скоро ще бъдеш мъртъв, ако не спреш да ме нападаш още сега и не ми кажеш защо, в името на деветте ада, изобщо започна, изръмжа Даниел. Джастис размаха дългата си плитка, която изглеждаше почти сине на лунната светлина, кривна в страни и застана в готовност с високо протегнат пред себе си меч. Може би трябваше да помислиш за последствията, когато нападна принцесата на Атлантида. Сега ще умреш заради своята самонадеяност, а ние ще бъдем щастливците, които ще ти предоставят истинска смърт. Серай се изтласка от земята, за да се изправи, като опитваше да пренебрегне замайването си. Тя се боеше, че ако скоро не открият императора, нямаше да издържи още много. Това ме кара много да се ядосвам, лорд Джастис, каза тя, влагайки цялата си сила в гласа си. Започвам леко да се изморявам от хората, нападащи Даниел. Беше достатъчно лошо, когато опасността идваше от нашите врагове, но първо Джак, после Райзън, а сега и вие. Всички сте съюзници, или поне така твърдите и въпреки това дръзвате да опитате да нараните единствения човек, който ми помага в търсенето на императора. Джастис наклони глава и я изгледа продължително, очите му се присвиха, като че се мъчеше да разбере какво има предвид. Накрая поклати глава, пренебрегвайки я. Вие не разбирате, миледи. Той ви нападна. Очевидно използва вампирските си сили, за да ви омайва. Истински, чист, здравословен гняв пламна през Серай, изгаряйки и последната следа от треперенето и до пепел. Да не би току-що да ме преценихте като глупаво момиче, което се е поддало на вампирски номера. Тя се погрижи внимателно да изрече всяка дума. Току-що оскърбихте грешната атлантка, хлапако. Даниел се засмя и отново привлече вниманието на Джастис. В беда си, Джастис. Когато нарече Аларик и Конлан хлапаци, тя наистина ги постави на мястото им. Джастис се обърна към Серай с шокирано изражение. Какво сте направила? И как реагира нашият брат? Серай изви вежди. Кой е вашият брат? Аларик или Конлан? С Конлан имате сходни черти около очите, но синьото в косите ви говори за чисто кръвен нереид. Въпреки, разбира се, че не съм виждала истински нереид от повече от 11 000 години. Джастис спусна меча си с няколко сантиметра, леко изостявайки позицията си на готовност. Срещали сте нашия вид? Наистина ли? Разбрахме, че сте една от древните, но никога не сме предполагали. Леко, толкова леко, Серай усети докосването на много стара магия, която пееше през пространството около трима им. Тя хвърли поглед на Даниел и видя, че очите му са замъглени и до някъде разфокусирани. Той се опитваше да достигне до силата на маговете, тя беше сигурна в това, но беше толкова отвикнал с употребата й, че вероятно щеше да му отнеме известно време. Тогава тя щеше да бъде разсейването. Защо говорите за себе си в множествено число? Тя призова водната магия и оформи две сфери от вода и светлина с размера на ябълки, с които небрежно започна да жонглира. Малко забавление, разсейващо децата, а може би би послужило и за тези, които са психически нестабилни. Човек, който нарича себе си ние, трябва да се вмества в тази категория. Той я гледаше с голяма концентрация, с изражение на радост и очарование, изписани по лицето му. Не съм виждал такива топки от водна светлина откакто бях дете, каза той. Сестрата на майка ми дойде да ме посети веднъж. Чувал съм, че това е магия на нереидите. Серай забеляза, че Даниел вдига ръце, очите му се затвориха плътно и знаеше, че трябва да задържи война разсеян още малко. Тя хвърли една от сферите към Джастис, който инстинктивно вдигна свободната си ръка, за да я лови, сваляйки меча си още по-надолу. Той се засмя, когато сферата се пръсна и се разтвори в пръстите му. Даниел не ме нападна, лорд Джастис, меко каза тя с напевен ритъм, яздейки собствената си магия на вълните на нежния убедителен натиск на Даниел, но това беше твърде много, твърде рано и лицето на Джастис се стегна. Ние го видяхме. Той ви атакува и паднахте. Тя направи крачка към него. Не. Бях замаяна от магическите колебания на императора. Една вещица се опитва да го използва за собствените си цели, а реакцията вреди на мен и другите девици. Даниел ме защитава и подкрепя, докато го търсим.
Джастис изглежда се двумеше, но тя направи още една крачка към него. Не е ли ваш дълг да ме защитавате, като воин на Посейдон? Да, разбира се, милейди, но... Тогава трябва да позволите на мен да продължа търсенето си, а на Даниел да ми помага. Ако не открие императора, може да умра. Всички девици, които са все още в стаза, може да умрат. Той се поколеба, а после поклати глава и отново вдигна меча си, този път в отбранителната позиция, но все още целещ се в Даниел. Не можем да рискуваме да бъдете подведена от магията на вампира. Ние всички ще чакаме тук за връщането на Конлан. Съжалявам, Джастис, но времето ни изтече, приятелю, каза Даниел. Той преряза въздуха с една ръка, като си пееше монотонно под нос, а Джастис замръзна на място, толкова неподвижен, колкото една от статуите в Атриума 14 на двореца, и само очите му все още се движеха. Погледът в тези очи обещаваше бавна и мъчителна смърт на нападателя му, когато обаче обездвижващата магия изчезне. Всичко, което тя ти каза, беше истина, Джастис, но ние просто нямаме време да чакаме. Серай става все по-слаба с всяка изминала минута. Ако скоро не открием императора, това може да е много лошо. Даниел вдигна ръце във въздуха и неподвижното тяло на Джастис се обърна настрани и леко потъна надолу в тревата. Напрежението от използване на магията беше изписано по лицето на Даниел и Серай автоматично изпрати собствената си магия, която се носеше във въздуха, да подкрепи неговата, без да се замисля какво ще струва това на силата й. Тя залитна леко, но Даниел се затича към нея и я хвана преди да падне. Трябва да се размърдаме, сега, прошепна тя. Става по-лошо, Даниел. Не знам колко дълго ще мога да издържа. Може ли да опитаме отново да летим? През нея премина вълна на паника от идеята и тя отново се препъна, когато коленете й се огънаха. Даниел кимна мрачно. Виждам, че отговорът е не, каза той. Ще вървим по-бързо. Ако трябва, ще те нося. Конлан и Вен ще те открият, каза Даниел на Джастис. Трябва да се върнат скоро. Можеш да се свържеш с тях чрез телепатичното си нещо, предполагам. Да, трябва да може да го направи, отговори Серай, тъй като Джастис очевидно не можеше. Трябва да тръгваме сега, Даниел. Моля те. Съжалявам, каза Даниел на Джастис и те тръгнаха отново, но той не я носеше, докато вървяха към резонанса на силата на императора, блестящ като фар в съзнанието й. Изкачваха се мълчаливо в продължение на 20 минути, докато не стигнаха до препятствие на пътя. Тя прегърна Даниел през кръста и той трепна леко. Отдръпвайки ръката си, погледна надолу неразбиращо към тъмната влага на пръстите си, които бяха стиснали кръста му. Ранен ли си? Това е кръв. Тя го дръпна да се изправи срещу нея и бутна ризата му, преди той да успее да протестира. От тънкия прорез на ръката му неспирно капеше кръв, а ризата и върховете на панталоните му бяха подгизнали. Как не съм забелязала това? Той се усмихна, но лицето му беше напрегнато. Тъмно е. Трудно е да се види кръв в мрака. Обгърна я поредна вълна на замайване и тя осъзна, че неволно го подкрепя с магията си от битката Джастис насам. Това, съпроводено от магическия отток на императора, я отслабваше още повече и тя едва стоеше изправена. Спря потока на собствената си магия към Даниел, но беше твърде късно. Бе изгубила прекалено много енергия в конфронтацията с Джастис. В беда сме, промълви тихо тя. Сериозна беда. Може да си права, каза той, сядайки рязко и тромаво на коравата земя. О, да, в беда сме. Даниел се взираше глупаво в краката си, които вече не функционираха. Той усети внезапна загуба, почти като. Ти изливаше магия в заклинанието ми там, каза, чувствайки се като проклет глупак, че не го е осъзнал преди. Мислех, че се нуждаеш от малко помощ, уморено отвърна тя, спускайки се надолу, за да седне до него. Толкова отдавна не беше използвал магическите си сили и почувствах, че се нуждаеш от подкрепа. Той искаше да я смъмри, за това, че е отслабила себе си, за да помогне на него, но не можеше да каже или направи нещо, което би я разстроило. Не и когато бяха в толкова големи неприятности и можеше да не оцелеят. Благодаря ти, вместо това каза той. Тя се усмихна. Пак заповядай. Какво ще правим сега? Той затършува израницата, за да намери последната бутилка вода. Изпий това, а аз ще измисля какво да правим, докато Конлан и Вен се върнат. Може би ако... Даниел.
Ако го повикаме, можеш ли да достигнеш до тази мисловна връзка за повикване? Можем. Даниел, отново го прекъсна тя, този път слагайки ръка върху устата му. Ти също имаш нужда да пиеш. Поне това знам за създанията на нощта. Изцелението на раната е лесен въпрос, ако имаш кръв. Мрачно, черно отчаяние замъгли зрението му и той не можеше да понесе да я погледне. Не мога. Моля те, не ме карай да правя това. Тя сграбчи раменете му и го принуди да я погледне. Трябва да го направиш, заради мен, Даниел. Трябва да пиеш от кръвта ми, за да си достатъчно силен да ми помогнеш. Пое дълбоко дъх преди да продължи. И ти също трябва да ми дадеш част от кръвта си. Той скочи, искайки да избяга. Желайки да убие някой. Беше добър в убиването. Беше ужасен във всичко останало. Не знаеш за какво ме молиш, каза той. Още от моята кръв. В теб. Най-малкото ще укрепим кръвната връзка. А колкото до останалото, можеш ли дори да понесеш страданието от ухапването на създание на нощта? Знам, че отровата може да бъде пагубна за твоя вид. Вен беше му казал, през една от вечерите им на побира. Ухапване от вампир едва не бе убило Бренан веднъж. Само едно единствено ухапване. Аз имам имунитет, тихичко каза Серай. Наставникът ти ме ухапа през онзи ден, Даниел. Не исках да го разбираш никога, защото знаех, че ще обвиниш себе си, но сега е наложително. Даниел изрева агонията си към нощните небеса, а после се сви на земята до нея. Наистина много съжалявам, че ще чуеш това, изръмжа. Ако все още беше жив, сега щях да го убия. Бавно и болезнено. Тя поклати глава. Това не е важно. Събуди се дезориентиран от битката и ме освободи почти веднага, щом ме ухапа. Но беше достатъчно да разбера, че имам имунитет срещу ухапване на нощно създание. Ако направя това, наистина ще бъда чудовището, което ти твърдиш, че не съм, каза Даниел, чудейки се защо изобщо го обмисля. Но болката в ръката и бързо растящата му умора му даваха достатъчна причина. От толкова дълго избягваше да се храни, вземайки възможно най-малкото нужно му да оцелява, и сега си плащаше за това. Раната беше достатъчно дълбока и достатъчно широка, за да изтече твърде много от кръвта му. Ако не сме достатъчно силни, за да успеем с тази мисия, аз ще умра. Тя взе ръцете му в своите. Разбира се, с това от едната страна на везните, размяната на кръв не е толкова страшна. Ако можеше само да звучи лошо, ако го кажеш бързо, каза Даниел, подигравайки се на глупака, който беше. Щеше да направи това ужасно, чудовищно нещо и използваше хубави думи, за да го оправдае. Ние сме двете половини на това търсене, двете половини на едни цяло, което беше несправедливо разделено преди толкова много години, Даниел. Съдбите ни са едно, не са отделни. Няма лошо в това ти да подсилиш мен, аз, теб. Серай наклони лице към него и притисна устни в неговите, за да го убеди в истинността на думите си. Не можеше да я остави, но все пак. Това, което каза тя, имаше смисъл. Обикновено не съм толкова слаб, каза, отдръпвайки се от нея. Джастис ме улучи, точно там, където онзи вампир ме намушка предишната нощ. Вътрешните ми органи все още не бяха напълно заздравели от това, мисля. И си се въздържал от пиенето на кръв откакто ме намери, нали? С едно изключение, призна той. Очите й се присвиха. Тя хубава ли беше? Въпреки опасността на положението им, той леко се засмя. Той беше загорял турист с тениска с надпис Аризона е за влюбените и взех съвсем малко. Тя наклони глава и прехвърли плитката си от едната страна на врата си, оголвайки другата страна към него. Беше толкова чувствено и провокативно, сякаш бе свалила дрехите си и дишането му се ускори, въпреки решимостта му да не прави това чудовищно нещо. Моля те, Даниел, помогни ми да спася сестрите си, прошепна тя и решителността му се изпари, като крехките кости на отдавна забравени принципи. Зъбите му се удължиха и той затегна контрола около своята кръвожадност, която му крещеше да вземе кръвта й, да я вземе цялата, да вземе нея, да вземе всичко. Съвсем мъничко. Само, за да заздравее тази рана. И достатъчно, за да те укрепи, за това, което ни предстои. Със сигурност ще има такива, които ще са готови да опитат да ни спрат, каза тя, гледайки го с тези невероятно красиви очи. Вярвам ти, Даниел. Може би повече, отколкото ти вярваш на себе си. Не би било трудно да се направи. Той все още само наполовина вярваше,
че ще го направи, но тя беше права. Ако не получат малко сила, мисията им беше обречена, а смъртта й бе почти сигурна. А може би той се самозалъгваше. Обаче нямаше значение. Не можеше да се бори и с Сера и с себе си. Щеше да го направи. Наведе се с възможно най-малкия непреодолим импулс в погледа, призовавайки магията си на нощно създание да му помогне да я съблазни да се наслаждава на ухапването му, вместо да усеща болка, докато зъбите му пронизват кожата й. Тя въздъхна, докато потъваше в забрава, усмихвайки му се замечтано. О, Даниел, искам да затвърдя живота си с теб отново, точно сега. Това нормално ли е? Усмивката й проби последните защити от ожесточени битки, които бе издигнал около сърцето си и той падна, телом и духом. Той бе нейн, а тя бе негова. Какъв по-добър начин да укрепят тази връзка? Целуна шията й, много внимателно, а после зъбите му потънаха в кожата й, право в пулса й. Приливът на кръвта й не приличаше на нищо, което някога преди беше опитвал или изпитвал, а вкусът й не можеше да се опише. Пикантен и вълнуващ и възхитителен, сякаш в устата и тялото му бликаше извор на чиста магия. Трябваше да се бори срещу кръвожадността си и срещу собствените си чудовищни инстинкти, за да се принуди да вземе само малко, достатъчно, за да почувства, че тялото му се изцерява и обновява. Внимателно затвори дупчиците на врата и с език и наведе чело към нейното. Благодаря ти, Мямара. Ти ме съживи, прекрасна моя. Главата й се отпусна на рамото му и сърцето му подскочи в гърдите, когато осъзна, че дори малкото кръв, която бе взел, може да е била твърде много за нея, в отслабеното й състояние. Мой ред, каза тя заваляйки думите. Чувствам се като пияна. Да, твой ред е. Дръж се. Светкавично разкъса рукава на ризата си в бързината да го разкара и след това захапа китката си. Внимателно я задържа пред устата и вдигна главата й, за да не се задави. Тя се поколеба, но не се противопостави преди да сключи устни около раната на кожата му и отпи. Наблюдавайки я той виждаше как линиите на напрежение по красивото й лице се заглаждаха и изчезваха. Тя пи от него за съвсем кратко време, по-малко от половин минута, и чистата чувственост на преживяването беше достатъчна, за да го накара почти да полудее. И преди бе споделял кръвта си, но никога преди по този начин. Най-опияняващият афродизиак не можеше да се сравни с усещането за устните на Сера и върху кожата му и гледката на гърлото и докато пие. Усещането, че кръвта му се излива от кожата му в устата и беше достатъчно да преобърне всяко нервно окончание на тялото му в пулсираща готовност. Мислеше, че ако някога споделяха кръв, докато правят любов, той можеше да умре от чистото удоволствие. Тя отпусна глава назад, далеч от китката му избърси неточен удар на езика си затвори раната му. Усмихна му се и това беше усмивка на жена заситена от мъжа си. Усмивка толкова чувствена и съблазнителна, че на всяка капка от волята му бе забранено да свали дрехите и да проникне в нея точно тук, на земята. Чувствам се много по-добре, каза тя все още усмихвайки се. Отново малко пияна, но по добър начин. Чувствам, че мога да пробягам хиляди мили и да се преборя с хиляди врагове. Понякога пиенето на вампирска кръв може да има такъв ефект, каза той отвръщайки на усмивката й. А другата част? Винаги ли е толкова? Сексуална? Прехапа устни, сякаш се боеше от отговора. Не, никога, твърдо и отвърна той. Никога не съм се чувствал така взимайки кръв или споделяйки своята собствена. Обикновено е като да изпиеш чаша сок. Тя се изкиска, в действителност се изкикоти и той благодари на всички богове, които слушаха, че този откачен план е проработил, но тя бързо се отрезви. Сега трябва да вървим, Даниел. Мога да усетя императора по-силно от всякога. Силата му нараства, сякаш. Знам, че звучи странно, но сякаш скъпоценният камък се ядосва от злоупотребата с него. Това има ли изобщо смисъл? Той е притежание на Бог, Серай. Всичко може да има смисъл, колкото по-страшно, толкова по-правдоподобно, мисля. Той й помогна да се изправи, а след това, понеже не можеше да прави това повече, отколкото да задържи дъхът си, я целуна, продължително и дълбоко. Енергията от кръвта й забушува през него, силна и могъща и той вярваше, че може да се справи с самия Посейдон за този камък. Чуваш ли това? Серай се огледа наоколо с изражение на чисто благоговение. Звуците на нощта. Толкова са ясни сега. Защото пих от кръвта ти ли?
Винаги ли звучи толкова невероятно красиво за теб, все едно самите ти мечти са се превърнали в музика? Спомням си време, много, много отдавна, когато сетивата на нощните създания ми изглеждаха магични, отвърна той. Но никога толкова вълшебни, както сега, тук, с теб, споделяща ги с мен. Можем заедно да изследваме света, Даниел. След като това изпитание приключи, а сестрите ми се възстановяват в безопасност. Тя се въртеше като весело момиче, смейки се и размахвайки ръце. По целия свят, какво ще кажеш? Както желаеш, отвърна той, усмихвайки се при спомена за друга принцеса, във филм, който Вен му бе показал веднъж. Мога да бъда страшния пират, Даниел. Тя спря да се върти и се взря в него озадачена. Какво? Пират? Той се засмя. Това е дълга история за друг път. За сега може би трябва да се свържеш с Конлан и Вен, за да побърза ти. Не, няма да ги повикам, нито да отговоря на повикванията им. Не им вярвам. Тя издърпа раницата от земята и тръгна толкова бързо, че почти тичаше. Той се втурна да я настигне. Какво имаш предвид? Трябва да са знаели, че Лорд Джастис планира нападение. Вероятно дори те са му наредили. Не им вярвам. Кой знае какви тайни намерения имат? Ако сестрите ми загинат заради политическото им маневриране или по каквато и да е друга причина, поради която са изпратили Джастис след нас без да ни кажат, то тогава те ще платят за това с цената на всяка капка магия, която все още притежавам. Но ние не знаем дали Джастис не е действал самостоятелно. Освен това, се нуждаем от цялата налична помощ, която можем да получим, Серай. Няма да рискувам живота ти. Дори докато го изричаше, той знаеше, че не е добре. Тя не го слушаше, но той трябваше да опита. Тя го погледна гневно, повдигайки брадичката си по онзи решителен начин и той знаеше, че е бил прав. Нито пък аз ще рискувам твоя. Тази рана от меча можеше да те убие и обвинявам върховния принц на мидените изпражнения за това. Отиваме сами. Сега, когато съм много по-силна, мога да използвам магията си, за да прикрия следите ни и присъствието ми, дори от умствените пътеки на другите атланти. Тя спря и взе ръката му. Усещам го, Даниел. Чувствам, че това е начинът по който трябва да бъде. Моля те, нуждая се от помощта ти. Той въздъхна. Ето ги, тези четири смъртоносни думи отново. На вашите желания, принцесо. На вашите желания. Глава 24. Николас наблюдаваше пода на пещерата и увитата в спален чувал върху надуваемия дюшека и ви само колкото да се убеди, че тя спеше, а не беше в безсъзнание. Не, че се притесняваше за нея. Не, тя бе просто инструмент, а както самият той каза, обичаше да поддържа инструментите си с добро състояние. Насила се отдалечи от нея, макар и да нямаше кой знае колко място, за да го направи. Бяха натъпкани в пещера, като животни. Предпочиташе да се намираха в далеч по-удобното му имение в Седона, но се страхуваше да премести Айви предвид състоянието й. Прекомерната употреба на магия, както и шокът да бъде свидетел на смъртта на Смитсън я докараха до предела на силите й. Синът й спеше в друг чувал на пода до нея, предаден на собственото си изтощение. Иън беше по-смел от много от възрастните, които Николас познаваше за всичките си години живот. Момчето го бе помолило да го превърне в вампир, за да може да защитава майка си от отрепки като негов бъдеще. Смел и малко безразсъден, досущ като най-добрите сред момчетата. Николас с прискърбие се върна на спомена за отдавна починалия си син, и още повече, за отдавна погребаната връзка помежду им. Но да се лута в мечти за онова, което някога е можело да бъде, бе безсмислено. Николас живееше в настоящето. Винаги намираше по-продуктивен начин да живее живота си. Той беше практичен, прагматичен. Предприемаше онова действие, от което щеше да извлече най-много полза. Винаги. Погледът му несъзнателно се насочи към Айви и той се намръщи. Чувствата му към тази жена бяха нежелано усложнение. Объркващи. Тя нямаше никакво значение за него, отвъд факта, че бе вещицата, която можеше да използва силата на камъка. И въпреки това, осъзна, че искаше да направи повече за нея, да я предразположи и да я накара да се отпусне. Да я опознае, може би, да й покаже, че зад фасадата на кръвожадното копеле се крие нещо повече. А после какво? Цветя и свещи? Той се извърна, отиде до входа на пещерата и повика един от кръвното си потомство. Намери ми някой за ядене.
Трябва ли да го правиш често? Иън се приближи към него, но спазваше дистанция. Да се храниш с хора. Ти не спеше ли? Остро отвърна Николас. Връщай се обратно в леглото. Не мога да спя, когато мама е в опасност и се размотаваме с банда кръвопийци, без да се засягаш, пич. Иън прикри една прозявка с ръка. Никак даже, сухо отвърна Николас. Притежаваш ли поне капка инстинкт за самосъхранение? Понеже може да ме убиеш с малкия си пръст или нещо такова. Иън сви слабичките си рамене. Естествено, че се страхувам. Не съм глупак. Но тя ми е майка, пич. Не би ли направил всичко? Рискувал всичко. За собствената си майка? Николас гледаше смръщено надолу към момчето, но тогава осъзна, че колкото и да бе странно, той искаше да участва в този разговор. Да, бих направил всичко за моята майка. И не ме наричай пич. Съжалявам, не знам името ти, изтъкна Иън. Николас. Иън протегна ръка към него. Иън Кета, господин Николас. За първи път от векове насам Николас се ръкуваше с младо момче. Само Николас. Знам кой си, Иън Кета, син на Айви Кета. А ти знаеш ли, че майка ти е вещица, практикуваща черни изкуства? Иън отстъпи назад. Не, това не е вярно. Тя не би направила нещо подобно, особено след онова, което се случи с нейната майка. Не знам откъде получаваш информацията си, пич. Господин Николас, но тя е абсолютно грешна. Аз никога не греша, момче, отвърна Николас и показа връхчетата на кучешките си зъби просто защото можеше да го направи. И защото поради някаква странна причина имаше чувството, че губеше контрол над този разговор. Иди изяш един сандвич или нещо такова. Човешките момчета не са ли вечно гладни? Вампирите не ядат ли постоянно хора? Николас извади напълно зъбите си. Дай ми една минута. Лицето на Иън пребледня под слънчевия загар и луничките, но той не отстъпи нито крачка, а Николас внезапно изпита уважение към момчето. А това го подразни. Да, знам, ти си големия лош вълк тук, но имам информация за теб, която съм готов да изтъргувам срещу определена цена, каза Иън. Каква информация? Такава, от която може да забогатееш, отвърна момчето. Аз вече съм богат. По-богат тогава. Виж, искаш ли да ти кажа или не? В замяна на тази информация, която може да се окаже безполезна, какво ще поискаш от мен? Николас се облегна на стената и скръсти ръце върху гърдите си в очакване на безразсъдните му искания, за да може след това да му се изсмее в очите. Искам просто да се погрижиш за безопасността на мама, отвърна Иън, изправяйки рамене. Може да задържиш мен или да пиеш от кръвта ми, или каквото поискаш, но трябва да ми обещаеш, че ще освободиш мама. Тя не може да канализира толкова много сила, защото ще получи мозъчна аневризма и ще умре. Освен това, както вече ти казах, искам да стана вампир като теб, за да попреча на всеки, който заплашва мама отново. Самообладанието на Николас се пропука само за миг. Това дете, това момче, по чието лице все още не бе набола брада, предлагаше своя живот в замяна на този на майка си. Измина твърде много време от последния път, в който Николас бе виждал подобен род саможертва от някого, човек или вампир, и изсечените му върху камък виждания за света изведнъж. Се напукаха. Не се пръснаха, дори не се отчупи парченце от тях, но основите им определено се разклатиха малко. Иън, ще намеря начин да предпазя майка ти, отвърна той прибързано. Глупаво. Обещаваш ли? Той сграбчи момчето отпред заризата и го вдигна във въздуха, толкова високо, че краката му се поклащаха на 50 сантиметра над земята. Не си играй с търпението ми, момче, и не се съмнявай в думата ми, изсъска той, позволявайки на пълната си сила да излезе наяве през несъмнено червените му в момента очи. Дай ми информацията или я запази за себе си. Няма никакво значение за мен. Вече казах, че ще намеря начин да предпазя Айви Кета, а аз винаги спазвам думата си. Сега върви да изядеш сандвич или нещо друго, или се върни в леглото, каквото и да е, само го направи тихо и не ме безпокой повече. Той го пусна от високо, но Иън имаше добри рефлекси и успя да се приземи на краката си с сгънати колене, а после се изправи. Лицето му бе алено червено, но той не побягна към майка си, както би предположил Николас първоначално. Споразумяхме се. Ти каза, че ще защитаваш мама, а аз ти обещах информация в замяна на това, каза момчето.
Той отиде в средата на пещерата точно под дупката в тавана и, откъдето се изсипаха рубините и посочи в нея. Никой друг освен мен не си направи труд да погледне вътре. Всички бяха твърде заети да зяпат рубините или после в онова, което направи на онзи тип. Иан се поколеба за момент, но после се съвзе и погледна отново нагоре. Има още една рисунка там. Прилича на онази, за която другият мъж говореше, че е важна за историята с скъпоценния камък, който караш мама да използва. На тавана. Изумително. Николас скочи във въздуха и полетя в пещерата, докато накрая главата му се озова вътре в дупката, което го приближи до рисунката, но за нещастие блокира светлината. Той щракна с пръсти и посочи един от вампирите си. Светлина. Слугата му припряно отиде да донесе един от фенерите и го вдигна толкова високо, колкото можеше да достигне. Малцина можеха да летят, подобно на Николас. Онези, които умееха, в момента патрулираха навън. Докато вдигаше фенера, Николас огледа вътрешността на дупката още веднъж и премигна, а после подсвирна, бавно и дълго. Момче, току-що си спечели награда. Вярвам, че точно в тази рисунка се крие тайната на аметиста. Той погледна надолу към Иан, който нервно стъпваше от крак на крак. Ще бъда по-богати от Мирас и най-вероятно неуязвим. А ти, моето момче, току-що си спечели безсмъртието, за което ме молеше досега. Когато навършиш 21, ако все още го желаеш, ще те направя вампир. Само през трупа ми, каза Айви. Тя пристъпи в центъра на пещерата, точно под реещото се тяло на Николас и вдига ръка към него, от която се процеждаше лилава светлина. Първо ще те убия, вампире, преди да ти позволя да съсипеш бъдещето на сина ми. Николас почувства една от редките усмивки да си проправя бавно път на лицето му. Най-после, сега започва да става интересно. Глава 25. Вен претърсваше каньоните и речните брегове летейки, търсейки някаква следа от вълшебен аметист, убиващи вампири или зла вещица и се чудеше кога нещата станаха толкова шантаво странни, че един воин от Атлантида да се чувства така сякаш се намира насред изкривена приказна история. Или наистина лоша шега. И така, вампир, вещица и Атлант влизат в бар. Призивът на Джастис нахлу в ума му с толкова яростен и мощен гръм, че Вен, който беше под формата на мъгла, едва не падна и не се заби в дървото, над което се извисяваше. Ела сега, ела сега, ела сега, вампирът е нападна нас, ни свали, ела сега, ела сега. Той се стрелна към земята, трансформирайки се в тялото си и леко се приземи до блестящ облак мъгла, който мигновено се превърна в брат му. Какво в името на деветте ада беше това? Конлан поклати глава. Нямам представа. Джастис звучеше така сякаш говори през стиснати зъби, но вампирът я нападна. Какъв вампир? Със сигурност не Даниел. Вен изпрати съобщение през мисловната връзка до Джастис, но в отговор получи енергия от странна статичност. Не отговаря. Или е извън играта, или е толкова бесен, че нереидът е поел контрол над него. И двете не са на добре, мрачно заяви Конлан. Издигна се във въздуха, трансформирайки с мъгла насред скока си, а Вен последва брат си, тръгвайки нагоре, за да открият другия си брат, надявайки се да не е твърде късно. Минути по-късно откриха Джастис, лежащ неподвижно на тревата на няколко метра от речния бряг. Капан, Вен изпрати до Конлан. Възможно е. Да бъдем внимателни. Джастис не изпращаше нищо по менталния им канал, а само вълни на статичност и случайни думи като убий, убийство и скорми. С други думи, типично, но не особено полезно. Вен се доближи до Джастис, докато Конлан се приземи на разстояние от 20 крачки. И двамата извадиха кинжалите си и сканираха района, но наоколо нямаше и следа от някой друг. Какво ти се е случило, голямо момче? Вен се приведе към Джастис и усети пулс, но беше само рефлекс. Очевидно Джастис беше жив, ако не съвсем добре. Яростта, строяща от пролетно-зелените му очи, беше лош знак за онзи, който му беше причинил това. Каза вампир. Можеш ли да дадеш подробности? Опитай да се успокоиш достатъчно, за да ми го изпратиш мислено. Не можем да оправим това, ако не знаем какво става. Конлан се изкачи до близкото възвишение, все още проверяващ за обикалящата ги среда, но изглежда стигна до същото заключение като Вен, наоколо нямаше никой. Получаваш ли нещо? Всичко, което чувам, са заплахи за бавна и мъчителна смърт за причинилият му това, каза Конлан ухилен. Не смешно. Го убия. Убия Даниел.
Усмивката на Конлан се стопи, а Вен се почувства точно толкова зле, колкото изглеждаше Конлан. Даниел, сигурен ли си? Той ти причини това? Как изобщо е възможно? Попита той Джастис. Силинощно създание Мак. Уби го. Вен потърка челото си, което започваше да пулсира от чистия звук на гнева на Джастис. Имаш го, ще го убиеш, но може ли да задържиш за момента? Единственото, което убиваш в момента е главата ми. Устните на Джастис трепнаха, а пръстите му леко се раздвижиха. Изглежда действието отминава, каза Конлан. Макар и да е заклинание от ада. За да обездвижиш някой с силата на Джастис се изисква доста, както е изключително трудно да го поддържаш от разстояние. Ако това наистина е работа на Даниел, то той крие доста от възможностите си от нас. Нападна я и пи от кръвта й. Също така я хипнотизира, а тя вярваше, че я защитава. Чухме го от собствените й устни. Не мога да повярвам, че Даниел е въздействал на Серай, каза Вен. Виждал ли си го с нея? Погледа му е като на кутре, също като твоя когато гледаш Райли. Конлан го зяпна. Не искам да чувам това от теб, който се държиш като болен от любов хлапак, всеки път когато Ерин е наблизо. Да, да, както и да е. Трябва да заведем Джастис в Атлантида. Аларик или някой от жреците трябва да е способен да оправи това, каза Вен, а после си спомни. Ако Аларик се е върнал, тази седмица се превърна в скапано бедствие, нали? Конлан го погледна с чисто раздразнение. Кога в нашите животи не е било така? Получават ли ваканции върховните принцове? Вен призова портала и зачака блещукащият овал да се оформи, преди да започне да се смее. Съжалявам, ваше височество. Добре дошъл в живота си. Конлан просто поклати глава. Аз ще заведа Джастис при лечителите, а ти продължавай да търсиш Даниел и Серай. Трябва да разберем какво се е случило и дали тя е в безопасност, а си нямам доверие, че няма да откъсна главата му, когато го видя. Ти поне ще му дадеш шанс да изложи своята страна на нещата. Навен му се прииска да удари нещо. Ако изведнъж започнем да се тревожим за страни, с такъв надежден съюзник и приятел като Даниел, тогава нещата се влошават. Много по-зле, изпрати Джастис. Наистина сме в бедствено положение. Бедствено положение, бедствие, скапани апокалиптични времена. Добре дошли във веселата къща, мърмореше си Вен, докато Конлан пренасяше Джастис през портала. Става все по-добре и по-добре. Когато тя не отговори и дори намек за нейното присъствие не достигна до него, той опита да потърси следите й. Използването на атлантска магия имаше уникален подпис и той трябваше да е способен да го разпознае достатъчно лесно. Трябваше да е способен да го открие бързо. Трябваше. Но не беше. Нито следа. Нощно създание Мак плюс древна атлантска принцеса цакат магията ми всеки път, предполагам, произнесе на глас той към което и да е от дивите животни, което би проявило интерес. Ще ми е нужна помощ. Нямаше начин да претърси пещерите, каньоните, всяко кътче и всяка пролука от този район сам, за да намери Серай преди, о, следващата година или повече. Почти се зазоряваше, така че Даниел щеше да търси тъмнината. Имаше време да отиде за подкрепление. Призова портала отново. Даниел, надявам се знаеш какви ги вършиш, каза на студения нощен въздух, а след това пристъпи през портала. Време бе да се върне в Атлантида за прегрупиране. Глава 26. Даниел и Серай крачеха равномерно и постигнаха по-добър напредък, отколкото до сега. Вървяха почти до зори, когато той помоли за почивка. Ще трябва скоро да спрем и да потърсим място за отдих. Даниел оглеждаше множеството пещери около тях за подходяща, която да му осигури достатъчно тъмнина, за да избегне смъртоносните слънчеви лъчи. Серай продължи да крачи напред, без дори да забави крачка. Не съм уморена. И аз не съм, но освен ако харесваш спътниците си леко фламбирани от слънцето, ще трябва да се махнем от него. Тя внезапно спря и се обърна рязко. Извинявай, Даниел. Не се сетих. Просто. Толкова сме близо и направо чувствам императора в главата си, зовът му блъскали блъскай. Знам. Съжалявам, че не мога да ти помагам на дневна светлина. Ако си променила намеренията и искаш да повикаш Конлан и Вен, да знаеш, че според мен идеята е добра. Не, отвърна спътничката му без никакво колебание. Все още не им вярвам. Ами Райзън? Тя поклати глава.
Няколко пъти се опитвах да се свържа с него и да проверя дали са добре. Дали Мелади е оцеляла. Но той не ми отговаря. Или не може, каза мрачно Даниел. И двата варианта не са добре за нас. Сарай положи длани на раменете му и го погледна. В очите й се четеше само доверие. Можем да се справим. И ще се справим. Ще почиваме през деня и ще намерим императора нощес. Ако все още е тук, за да го намерим, отсече вампирът сурово. Не знаем кога ще го преместят, Сарай. Трябва да се свържем с Веник онлайн, веднага. Твърде много. Много животи. Зависят от това да намерим камъка, така че не бива да чакаме нито минута повече. Тя въздъхна и отстъпи назад, без да каже нито дума, но вдигна глава към небето и примижа. След малко си пое остър въздух и отвори очи. Няма отговор. Всички са изчезнали. Това е невъзможно. Не биха си тръгнали просто така, не и след като император е изгубен и животът ти, както и на другите жени, виси на косъм. Опитай пак. Сарай го стори, но после поклати глава. Този път изглеждаше леко уплашена. Няма ги, Даниел. Или са мъртви, или са се върнали в Атлантида, или са другаде, но далеч от обсега ми. Какъв е той? Тя свира мене. Може би 1000 мили, в сегашните мерки, там някъде. Доста впечатляващо. И си сигурна, а? Абсолютно сигурна? Да. Няма нищо. Различно е от Райзън. Усещам присъствието му, но той не иска да ми отговори или мисловните му комуникативни канали са закрити за всички съобщения, не само моите. Но не долавям нито следа от Конлан, Вен или Нереидите. Даниел я прегърна и я придърпа в обятията си, неспособен да устои на възможността да я успокои. Мога да повикам портала, ако си сигурен, че ни трябват, промърмори Сарай и изгряздах шията му. Той се опита много сериозно да се концентрира върху фактите и предстоящата мисия, но реалността на меката и топлина, допираща се в тялото му, избиваше мозъчните клетки от главата му и ги пращаше доста по-надолу. Портала. Той целуна Сарай по бузата, по носа и по другата буза, преди да стигне до устата й. Обхвана го горещина, пожар толкова силен, че за малко да помисли, че е попаднал под слънцето, но беше породен от допира и от реакцията й към него. Слънце. Трябва да се махнем от откритото. Успя да прошепне, когато се застави да спре да я целува. Можеш ли да отвориш портал от вътрешността на пещера? Разбира се, отвърна Сарай. Коя от всичките? Тази, посочи Даниел отвор, изрязан от природата върху лицето на скалната стена, която се отклоняваше вдясно от тях, изгруби каменни стъпала, добавени към изразботване той от синагла още преди векове. Ще можеш ли да ги изкачиш? Сарай го озари с похотлива усмивка. Разбира се. Особено сега, с твоята магическа кръв в жилите ми. Даниел нямаше време да измисли отговор, преди тя да се втурне напред и направо да излети по стъпалата към пещерата. Горе се обърна и го погледна, все още застинал там, където го беше оставила. Идваш или не? Капки вода поръсиха главата му и той вдигна лице към небето, за да приветства първия дъжд от началото на пътуването им насам. Утринните порои не траеха дълго време в тази част на годината в Седона, както беше забелязал, и щеше да се възползва пълноценно от този. Излетя до пещерата, без да си дава труд да качва стъпалата, и веднага извади празните бутилки за вода от раницата, отвори ги и ги остави на ръба. За щастие имат широки гърла. Би трябвало лесно да се напълнят. Благодарен съм, че най-сетне заваля. Водата ни свърши. Сарай го погледна, обърна се към небето, после и към бутилките за вода. След това се облегна на стената на пещерата и се разсмя. Да не губиш връзка с реалността. Попита Даниел предпазливо. Знам, че си изтощена, а задачата ти е много трудна, и товарът, който... Даниел, ти току-що ми каза, че си благодарен за дето най-сетне вали. Да. Каза го на мен, едно от чедата на Посейдон, че дъждът е чудесно нещо, тъй като ни е свършила водата. Той започваше да разбира и се почувства като идиот, но Сарай очевидно бе решила, че има нужда от визуална илюстрация. Махна с ръка и бляскавата сребърна завеса на дъжда ги обгради, вътре в пещерата. Спътничката му грациозно се наведе да вземе едната бутилка, поднесе я към дъжда на закрито и след това, вече напълнена, я подаде на Даниел. Опитай я. Той отпи голяма глътка и водата беше най-хубавата, чистата и сладка, която някога е вкусвал. Не е зле, призна неохотно, но Сарай се разсмя.
Заедно напълниха и останалите бутилки, след това тя махна отново с ръка и дъждът на закрито спря и по магия остави пещерата напълно суха. Водата е едно нещо, единственото, лукаво ще кажа, за което можем да не се безпокоим, заяви тя, но усмивката й угасна бързо. Сега ще извикам портала и ще открием точно какво знае или не знае Конлан за нападението на Нереида. Тя вдигна ръце и тихо запя да призове магията за портал, но този път той не реагира веднага. Може да не харесва пещери. Това няма нищо общо. Твърде слаба съм, може би. Ще опитам отново. Тя пак запя, но не получи отговор, така че по трети. И опита четвърти път. И после пак. Нищо. Първите бледи лъчи на слънцето започнаха да озаряват света отвън и разсейваха мрака на пещерата, така че Даниел съвсем ясно видя как кръвта се оттече от лицето на Серай. Това е изпитание, прошепна тя. Изпитание и трябва да го премина, инак всички ще умрем. Серай, не може да е истина. И защо би била заставена да преминеш изпитание, когато току-що си пожертвала хилядолетия от живота си в Атлантида? Тя полека се свлече по стената и рухна на топка на пода на пещерата. Няма значение какво съм постигнала преди. Важното е какво ще направя сега. Порталът. Той пренебрегва зова, само ако помощта е отказана. Не. Вен и момчетата казаха, че е капризен. Може би това е някаква практическа шега, и ако опиташ после. Тя поклати глава. Ти не разбираш. Чувам го, чувам я, в главата си. Духът на портала. Отказва да позволи отварянето му. Каза ми, че трябва да се изправя пред изпитанието сама, без помощ от Атлантида. Даниел приклекна до Сера и я взе в обятията си. Никога, каза пламенно. Няма да останеш сама до последния ми дъх. Порталът ще трябва да ме убие, за да те отнеме от мен и, да ти кажа, много труден съм за убиване, дори за такава магическа врата. Серай се усмихна, макар и лекичко, все пак си беше усмивка, и дори толкова храброст стигаше да спре дъха на Даниел. Сега трябва да те целуна. Трябва да проникна в теб. Веднага. Моля те. Призовая той грубовато и не й даде време да отговори, преди да превземе устните изцелувка, която предаваше цялата сила на отчаяния му купнеш Серай да живее, да оцелее, без значение препятствията по пътя. Да, Даниел, съгласи се тя, когато най-сетне се разделиха, за да си поемат дъх. Да, и аз те искам. И аз се нуждая от теб. Серай протегна ръце, наясно в място по-дълбоко от самото съзнание, че е приела повече от просто целувка. Повече от проникването на тялото му в нейното. Ако се любеха пак, тя беше в твърде истинска опасност да слее душата си с този мъж, и той ще бъде обвързан с нея за цяла вечност. Точно както се надяваше. Може би това не влизаше в плановете му, понеже все и повтаряше, че ще й е по-лесно без него. Или беше просто мил начин да й каже, че не иска да прекарва прекалено много време с нея. Тя затвори очи и отказа дори да обмисля такъв вариант. Можеше да не доживее следващия ден, притесненията за бъдещето със сигурност щяха да почакат до после. В момента държеше този мъж в обятията си, а той я целуваше и я разтапяше с дълбоките си, опасни целувки. Беше нейн, за сега. Варианта за винаги можеше да обмисля и после. Даниел я взе в силните си ръце и я вдигна от пода толкова бързо, че почти се издигнаха във въздуха, преди той да осъзнае какво прави и да тупне обратно на крака, но държеше Серай така здраво в ръцете си, че стъпалата и все едно не достигнаха до пода. Той я подхвана за кръста и използва другата си ръка да я хване за плитката, която усука около китката си и издърпа назад, за да си осигури достъп до шията й. Трябва да устоя, изръмжа срещу кожата й, а Серай усети езика му да се плъзга по гърлото и след това лекото подраскване на зъбите му и застина съвършено неподвижна, понеже осъзна точно на какво устоява любимия ти. Не трябва да те хапя, а кръвта ти е толкова вкусна, тъй сладка и пристрастяваща, мърмореше Даниел, докато я целуваше по протежение на шията и нежно гризна ухото й, докато тя се въртеше в обятията му и се бореше да се приближи, да го усеща по-близо, да се къпе в сладката мощ на прегръдката му. Сега, когато знаеше какво наистина представлява любенето, искаше още и още, и още. Може да се окаже развратница. Призна си и се изненада, когато той се разсмя. Наистина, ама наистина се надявам.
каза Даниел трескаво и след това я вдигна още по-високо, така че Серай автоматично уви крака около кръста му и тръгна с нея на ръце, докато облегне гърба и на стената на пещерата. Целуна я пак, по-дълбоко и по-страстно, докато целият ти свят не се завихри около нея в омая от чувствена наслада. Благодаря ти, Мямара, прошепна той, с устни само на коса от ухото й. Благодаря ти, че се върна при мен. Даниел се бореше с съперничещите си страст и жажда за кръв, и двете го караха да я вземе, да я вземе, да я вземе. Беше отнел девствеността на Серай съвсем неотдавна и сигурно още я болеше от тази им връзка. Нямаше правото да я тласка толкова скоро към нови сексуални приключения. Но начинът, по който тя го целуваше, го побъркваше. Устните й бяха толкова меки и сладки, страстта й го възпламеняваше и го събаряше в бездната на лудостта. Тялото му беше толкова твърдо и готово, и членът му се напъваше напред, насочваше се към сладката и мекота като направлявана от топлина ракета. Той сам се изсмя на мисълта си. Ето една аналогия, която древна атлантска девица не би оценила. Даниел, защо се усмихваш? Защо не ме целуваш? Серай вкопчи пръсти в косата му и придърпа главата му към себе си, а сладкият вкус на устата й му каза повече от думите й. Каза му, че тя е негова. Моя си, чуваш ли? Никога, ама никога няма да те пусна. Казай, купнеш и нужда и страст се сплитаха и плъмтяха в гласа му. Повече не се чуди кой мъж от Атлантида би бил по-добър за теб. Ако някога посмее да си помисли да те докосне, ще го убия. Серай се отдръпна малко, за да се разсмее. Даниел, нали осъзнаваш, че заплашваш творение на собственото си въображение? Винаги съм желала само теб. Ти си онзи, който все ме отблъсква към онова въплъщение на атлантската мъжественост, което съществува само в твоя собствен ум. Зъбите му се спуснаха на местата си и той ги оголи. Никога. Чули ме? Нивга. Ти си моя. Кажи го. Усмивката й угасна и Серай се взря за много дълго време в очите му, цяла вечност, преди накрая да кимне. Да, твоя съм. Но и ти си мой също така, Мямаро. Кажи го. Настоя, живо въплъщение на атлантската принцеса, за която някога бе мечтал в самотното си чирашко легло. Да, твой. Винаги. Изръмжа Даниел. А сега трябва да те имам. Тя изпъшка и очите й потъмняха, а той се поколеба, но Серай поднесе лице към неговото в съгласие и той искаше да крещи и да изреве нуждата си и властта си към Вселената. За вечността. Вместо това пусна любимата си само колкото да си свали дрехите и след това да смъкне и нейните, като внимаваше да не ги накъса на парчета в страстта си. Отново целуна принцесата си, най-вече за да не забие зъби в кожата й. Искаше я цялата. Тялото й. Кръвта й. Властта над нея. Сега. Да, сега. Серай го прегърна през врата и той отново я вдигна, право върху ерекцията си, като бавно, но неумолимо нахлуваше в копринената и влажна топлина. Ох, ох! Извика тя, стенеше тихо, докато той я облягаше на стената на пещерата с крака, отново увити около него, този път само с студен утринен въздух помежду им. Богове, толкова си влажна за мен, Серай, толкова гореща и влажна си за мен. Направо се побърквам. Даниел натискаше навътре, все по-навътре, докато членът му не проникна толкова дълбоко в нея, че просто нямаше накъде повече да навлиза. След това застина, даде и време да се приспособи към нашествието му, но не можа да устои и се наведе да улови в устата си едното и розово набъбнало зърно. Сега, веднага, незабавно. Движи се, искам да се движиш. Прошепна Серай, останала без дъх, и той вдигна глава да залепи отново устни за нейните. Покорител и покорен едновременно. Цялото тяло на Серай трепереше от нужда. Никога не се беше чувствала толкова жива, така чувствителна, сякаш всеки сантиметър от кожата й беше нервен център, който пищи за докосването на Даниел. За ръцете и за устата му и за толкова пъргавия му език. За мъжествеността му. Моля те, веднага. Повтори тя и той я целуна отново и най-сетне започна да се движи, да тласка навътре и навън в нея с продължителни, плавни движения, които я подлагаха на опасност от взривяване. Горещина се съсредоточи между бедрата и се събра в средата на тялото й, плъзна към гърдите и устните и мозъка й, докато Серай не си помисли, че навярно самият свят пада от орбитата си.
Даниел стегна хватката си върху хълбоците и след това се пресегна между тях и долепи своите прекрасни пръсти върху чувствителното място, което беше открил преди това, а Сарай извика отново и той започна да ги притиска ритмично, да притиска и да я разтрива, докато тласкаше вътре в нея на продължителни, втвърдени и прекрасни удари, и в нея се натрупваше огромна мощ. Вихреше се и се усукваше, изтягаше всеки мускул в тялото й, докато всички чувствителни места в нея пищяха за още, повече, за завършек, и след това той тласна в нея още по-силно и по-бързо, мускулите на врата му се стегнаха в опит да се овладее и Сарай осъзна, че не иска той да запазва самоконтрола си, нито сега, нито никога, затова се сви около ерекцията му и наклони глава, оголвайки гърлото си за него. Ухапи ме. Пи от кръвта ми, докато ме издигаш в небесата. Даниел я зяпна в шок и застина на средна пъна, но тя отново сви мускули около члена му и докосна шията си, предизвикателно прокара пръст по прелестната си бледа кожа и нещо в него се пречупи, контролът му поддаде, и той отново започна да я чука, толкова силно и дълбоко, че тя никога нямаше да го забрави, нито да му избяга, нито да го напусне. Никога. Той заби в шията и Сарай изпищя, не от болка, понеже се беше погрижил да не я заболи, пищеше от оргазъм, разпадаше се, избухна в спазми около члена му, отново и отново, докато Даниел вече не беше в състояние да се удържи, тласна навътре за последно и също свърши, семето му се изливаше в нея, докато кръвта й нахлуваше в устата му, кръговрат от купнеш и желание, и уют и вечност. Той близна малките ранички на шията на Сарай, за да се затворят, и отпусна чело на нейното, и така останаха, преплетени, докато заедно си поемаха алчно въздух. Мисля, че трябва да ми позволиш да стъпя, но не съм сигурна дали краката ще ме удържат, каза Сарай с разтреперен глас. Даниел опита да се усмихне, но лицето му не поддаде. Силите му стигаха само да се опитва да напълни дробовете си с въздух. Имаше чувството, че за ден е пробягал 1000 мили или е прелетял през континента, и надзърна в очите й, докато си мислеше за начин да каже на Сарай колко много я обича, но временно бе изгубил дар слово. Твоите. Очите ти. Успя да изговори, но езикът му се заплета и той се втренчи в малките синьо-зелени пламъчета в очите на Сарай. Да. Какво за очите ми? По-сини са от океана, закачливо се усмихна тя. В средата им горят едни такива малки пламъчета. Знам, че звучи глупаво, но аз, те. Тя се ококори още повече, очите й изглеждаха огромни. Пламъчетата се разраснаха и на практика погълнаха целите ириси. Сливането на душите. Нима наистина се случва? Шепотът й заглъхна и Даниел осъзна, че все още държи Сарай в обятията си, опряна до стената на пещерата, а членът му е вътре в нея. Може би трябва да се почистим и да поговорим за очите ти. Поде той, но тя не го остави да довърши мисълта си. Сграбчи главата му с две ръце и го целуна толкова пламенно, че той нямаше избор, освен да отвърне на целувката й. Тялото му реагира с страст, подклаждана от дългите години неупотреба и членът му се втвърди в любимата толкова бързо, че Даниел замаяно се зачуди дали не са замесени магиосническо изкуство или атлантската магия, и след това Сарай успя да помръдне някак, докато той още беше в нея, спусна крака и го оттласна назад, за да го положи по гръб на купчината им свалени дрехи и да го яхне. Гола като богиня, тя стоеше прекрасна и изумителна пред него, набъбналите й обли гърди го предизвикваха да се пресегне и да ги поеме в шепи, което той стори, докато Сарай плавно и чувствено се надигаше и отпускаше върху члена му. В очите й още грееха тези синьо-зелени пламъци, но сега му се струваха незначителна грижа, далеч по-малко важни от надигането от земята, за да успее да засмуче зърната й, докато Сарай не го блъсна обратно и не се наведе над него, и извика, когато отново се сгърчи в спазъм и Даниел пое ритъма от нея, ускори го и тласкаше в нея с скорост и сила, които имаше нужда за достигане на нов климакс толкова скоро. Сарай се пресегна зад себе си, улови го за топките и стисна нежно, а той изви гръб и продължи да тласка, още по-силно и мощно отпреди. След това, когато стените на пещерата се разрушиха в експлозия от звук и цвят, и реалността се измести, докато съзнанието му се раздуваше и колабираше, и пак се раздуваше, а зрението му се разби на призма бляскави форми и цветове, докато той нежно се зарея към земята върху светкавица, се озова на различно място, на земя, изчезнала преди 1000 години. Проблясък. Незнайно как се беше оказал в Атлантида, и тя все още беше на повърхността на океана.
Серай стоеше пред него, обвита в сребърна светлина и говореше с човека, познат му като нейн баща, но той беше мъртъв отдавна, това беше невъзможно. Серай! Извика я Даниел, но тя не му обърна внимание, все едно той не съществуваше, а същевременно усещаше тялото и топло и гъвкаво в друга реалност. Не мога да го сторя, татко, каза тя със сълзи, стичащи се по бузите, и няма да го направя. Трябва да открия Даниел. Той беше ранен, а стражата ти ме отведе. Трябва да го намеря. Трябва да му помогна. Няма да се оставя да бъда замразена в съндък за някой бъдещ крал. Даниел е мъртъв, заяви баща и Серай рухна в припадък. Проблясък. Серай лежеше смазана на земята, с натрошени кости и изтичаща кръв, отдадена на смъртта и пищяща възмутено срещу лечителите, които се събираха над нея. Проблясък. Серай почиваше в кристален ковчег, не мъртва, дори не умираща, а обречена да прекара векове в сън, сама, както щеше да е сама винаги, понеже единственият, когато някога бе обичала, вече го нямаше. Проблясък. Векове очакване, а сетне хилядолетия, времето отминава в постоянна мъгла, само с по едно годишно полусъбуждане, което да захрани информация в мозъка и да я увери, че не се е разпаднала на прах. Всеки път, когато Серай се будеше, името му беше първата дума на неподвижните й устни, лицето му, първи образ в непрощаващия й ум, любовта му, единственото в незарастващата рана на сърцето й. Даниел. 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 Проблясък. Шокът от разтърсващата мощ на императора. Нейното бягство. Бягство през портала, само за да открие съня от последните 11 000 години да се сбъдва. Топлотата и любовта в невярващото и сърце, когато зърна лицето на любимия си. Неговото лице. Проблясък. Даниел бавно дойде на себе си след този сън в будно състояние, само за да осъзнае, че още държи Серай в обятията си. Тя почиваше на гърдите му с ръка, сгушена в рамото му, широко отворени и втренчени, но не виждащи очи. Каквото и да му се беше случило току-що, явно бе сполетяло и нея. Не. Не. Ако тя видеше историята му, кървавото му и чудовищно минало, никога нямаше да му прости. Никога нямаше да остане с него. Даниел разтърси Серай и я повика по име, след това и закрещя, но нямаше никакъв ефект, нищо не подейства, така че просто я прегърна и зачака, притихнал като гроба, който скоро щеше да си търси, когато жената, която обичаше, научеше какъв бе в действителност и му наредеше завинаги да напусне живота й. Серай падаше, носеше се и кръжеше, запратена през тайфун от звук и осезание, през апокалипсис от кръв и смърт, страх и бяс. Навсякъде около нея проблясваха светкавици и тя се пробуди в онзи същия магазин, където за първи път бе срещнала Даниел преди толкова много години. Проблясък. Той стоеше, все още втренчен след момичето, напуснало магазина, и ревност прониза Серай, само че то му се усмихна през рамо и тя осъзна, че вижда себе си. Тя самата, преди 11 000 години, в деня на първата си среща с Даниел. Понякога те зашеметяват, отбеляза мъж, застанал в работилницата, ухилен на изражението на пълен потрес, изписано на лицето на чирака. Женен съм от над 20 години за жената, която ме кара да се чувствам точно както ти изглеждаш в момента. Даниел примигна, отвори и затвори уста няколко пъти. Но. Мъжът се разсмя. Аха. Точно това казах аз. Свършен си, да знаеш. Проблясък. Битката в магазина, в онзи ден, когато нападащата армия атакува Атлантида. Даниел се сражаваше за живота си срещу войниците грабители, защитаваше тайната врата и нея самата. Падна и кръвта беше толкова много. Проблясък. Даниел крачеше, замаян от жажда за кръв и я викаше по име. Старото създание на нощта му разправяше, че Серая няма. Атлантида е изчезнала. Завинаги. Даниел крещеше името й, докато не остана без глас, а после рухна на земята, разтърсван целия от мощни, сърцераздирателни ридания. Проблясък. Убийство. Мъст. Миг на припознаване в онова село, момичето, което му напомни за Серай. Хибернация. Търсене на изкупление. В крайна сметка провал и отчаяние. Проблясък. Излизане под слънцето, само за да погледне нагоре и да види, че слънчевата светлина не го убива. Светлината се лееше от лицето й. От нейното лице. Серай. Любов. Купнеш. Нужда. В нейното лице. За нея. За нея. Когато Серай се събуди от транса,
Простена и загълта въздуха на големи, треперливи вдишвания, все едно бе гладувала за кислород в течение на цели дни. Даниел я прегръщаше силно, толкова здраво, че дори не й беше студено, макар че лежаха на пода на пещерата и все още бяха съблечени. Е? Попита той дрезгаво, все едно беше крещял до прегракване. И, поне доколкото й беше известно, така и беше. Бе останала глуха за виковете му, докато сливането на душите я носеше във вихъра си и показваше живота му. Сега ще ме напуснеш, нали? Разбирам причините. Прощавам ти, така че може просто да забравим всички онези приказки за твои завинаги, заяви Даниел, а изражението му беше толкова студено и отчуждено, че, за част от секундата, Серай почти се усъмни в него. Но само за част. Тя обаче бе надзърнала в душата му. Каза единственото, което и беше по силите. Единствените възможни думи, които можеше да сподели с него в такъв момент. Даниел. Намерихме отговора на въпроса, който старейшините задаваха от хилядолетия, каза му тя и помилва суровото му лице. Създанията на нощта имат души. Току-що нахлух в твоята и ми се плаче от болката ти. Знай обаче следното, вампире мой. Любов моя. Никога няма да те пусна и ако го споменеш отново, може да пострадаш. Даниел не можеше да говори. Нито да мисли. Бе способен само да чувства, понеже вълна чиста топлина и любов го обгърна целия. Видяла си душата ми. Това изобщо възможно ли е? Питах се. Страхувах се, че... Не можеш да постигнеш сливане на душите, ако човекът до теб няма душа, увери го Серай с усмивка и той осъзна, че синьо-зелените пламъчета в очите и все още не са угаснали. Вече сме обвързани завинаги. Древните думи се върнаха в мислите й, неканени, и я призоваха да ги изрече. Поднасям магията си, сърцето си и живота си в защита на твоите. От сега и до изчезването на последната капка океан от земята, ти си моята душа. Бляскави сребърни нишки, които се виждаха съвсем ясно в предутринната светлина в пещерата, се образуваха и усукаха около двама им, и ги свързаха неразривно. Завинаги, точно както тя каза. Даниел не можеше да повярва. Беше потресаващо. Аз имам душа. Точно така, потвърди Серай. Силно ранена душа, заставена да взима твърде много тежки решения, но все още бореща се с всички сили да се освободи от мрака. А сега тя, както и ти, ми принадлежите. Завинаги ли? Повтори той глупаво. Завинаги. Тогава основната ми грижа е да не ти се случи абсолютно нищо лошо. Обещавам ти, ще е така. С живота си и с поста си на върховен маг в гилдията на създанията на нощта и в името на любовта към теб, Серай, се кълна, че няма да позволя да загинеш. Ще намеря императора и ще спася сестрите ти, кълна се в това. Тя се усмихна и го целуна, и този път светът не се разби и стените не рухнаха, и подът не изчезна изпод Даниел. Това беше целувка, само целувка. Целувка, която сложи началото на остатъка от живота му.